Глава 12. Докато слизаше надолу по стълбите, мислите на Шана се върнаха към Роман. Слава на Бога, че бе жив. Въпросът сега бе дали трябваше да остане под неговата закрила или да уреди нещо друго с Боб Мендоса. Беше много изкушаващо да остане с Роман. Никога не беше чувствала такова привличане към мъж. Или такова любопитство. Тя влезе в кухнята и откри Конър, който беше на мивката и плакнеше бутилки, а след това ги поставяше в миялнята. Добре ли си, девойче? Да, тя забеляза кутия лепенки на плота. Да не си се порязал? Не. Мислех, че на теб може да ти потрябват, той погледна врата и по-отблизо. О, сребърна веришка! Това ще те предпазва. Роман ми я даде, каза Шана, любовайки се на древното разпятие. Да, той е добър човек, Конър прибра опаковката лепенки в едно чекмедже. Не трябваше да се съмнявам в него. Шана отвори един шкаф. Къде държите чашите? Ето, Конър отвори друг шкаф и извади една чаша. Какво ще искаш за пиене? Малко вода, Шана се насочи към диспенсъра на вратата на хладилника. Мога да си налея и сама, Конър неохотно и подаде чашата, след което я последва до хладилника. Не съм безпомощна, тя постави малко лед и се усмихна на шотландеца, който се излегна на вратата на хладилника. Вие, момчета, сте прекалено сладки. Ще ме разглезите, тя напълни чашата с вода. Конър се изчерви. Шана седна на масата и надникна в кутията с брауните. Вкусно, тя извади едно сладкище. Мислиш ли, че можеш да ми донесеш стоматологични инструменти? Трябва да затегна шината в устата на Роман. Конър седна срещу нея. Да, ще се погрижим за това. Благодаря, Шана отчупи крайчето на браунито. Има ли какво да се прави тук? Имаме добре заредена библиотека срещу салона. А трябва да има и телевизор в покоите ти. Покой? Шана харесваше колко архаично можеха да звучат шотландците. Тя приключи с Браун и той се запъти към библиотеката. Еха! Цели три стени бяха пълни с книги от пода до тавана. Някои изглеждаха много стари. Други бяха на езици, които не разпозна. На свободната стена имаше широк прозорец, закрит с дебели завеси. Тя надникна навън и видя слабо осветена улица с паркирани коли от двете страни. Изглеждаше толкова тихо и спокойно. Трудно беше да повярваш, че там, навън има хора, които я искаха мъртва. Тя чу гласове в коридора. Женски гласове. Тръгна към вратата. Трябваше да признае, беше любопитна за тези мистериозни дами, които гледаха телевизия в салона на Роман. Надникна през процепа между вратата и рамката. Две красиви жени приближаваха салона. Първата бе облечена в черен, прилепнал костюм от трико и изглеждаше като модел. Движеше се като анорексична пантера. Косата й беше дълга, черна и разпусната свободно по гърба й. Черният й колан, който препасваше миниатюрния й кръст, бе обсипан с искрящи кристали. По дългия й маникюр проблясваше черен лак, а на всеки нокът имаше по още един кристал. Втората жена беше дребна, а черната й коса бе късо подстригана. Тя носеше плътно прилепнал черен пуловер, за да подчертава щедрите извивки и черна мини пола, която разкриваше правите и слаби крака, покрити с черни мрежести чорапи. Тя бе сладка и дребна, но обемните и черни обувки я караха да върви като воден бивол. Жената с трикото жестикулираше гневно, маникюрът и блестеше под полилея в фоайето. Как може да се отнася с мен така? Не знае ли, че съм знаменитост? Той е много зает, Симон, отвърна жената с големите обувки. Има да свърши милион неща по конференцията, която започва утре. Симон отметна черната си лъскава коса през рамо. Но аз дойдох по-рано, за да го видя този плъх. Шана потрепери от начина, по който френската жена котка произнасяше рътата. Звучеше така, сякаш имаше храчка, заседнала в гърлото и се опитваше да я изкашля. Симон се развика. Толкова е хруп. Шана стисна зъби. Определено нещо в гърлото й. Вероятно топка косми. Симон отвори рязко двойната врата на салона. Стаята беше пълна с жени, излегнати на трите кушетки. Те пиеха нещо от кристални винени чаши. Добър вечер, Симон, Маги, дамите поздравиха двете жени в фоайето. Започна ли предаването ни вече? Маги затропа в стаята с огромните си черни обувки. Не, отвърна една от дамите. Тя стоеше на средния диван, така че Шана можеше да види само главата й отзад. Късата й, стърчаща коса бе боядисана толкова тъмно червено, че изглеждаше като лилаво.
Все още дават новините. Шана погледна към широкоекранния телевизор. В ефир беше обикновено изглеждащ мъж-репортер, който изричаше думите без звук. В ъгъла на екрана светеше червен знак за заглушаване на звука. Очевидно тези дами не се интересуваха от последните събития. Под него бе логото с черния прилеп. Гледаха ДВК. Шана преброи общо 11 жени. Всички изглеждаха на около 20 години. Какво, по дяволите? Ако ще започва връзка с Роман, трябваше да разбере, защо тези жени са тук. Тя пристъпи в фоайето. Симон си напълни чаша от кристалната гарафа на масичката за кафе. Някой виждал ли е господар Хят тази вечер? Тя се настани в ъгъла на дивана отляво. Жената с лилавата коса се възхищаваше на дългия си лилав маникюр. Разбрах, че се среща с друга жена. Моля. Очите на Симон пламнаха. Тя се наведе напред и тресна чашата си на масата. Лъжиш, Ванда. Той със сигурност не може да иска друга жена, когато може да има мой. Ванда свира мене. Не лъжа. Фил ми разказа за това. Пазачът от дневната смяна. Маги седна до Симон. Ванда се изправи. Тя също носеше черен прилепнал костюм, но нейният колан бе направен от преплетени кожени ленти. Тя прокара рука през лилавата си коса на бодлички. Фил си пада по мен. Казва ми всичко, което искам да знам. Симон потъна в кушетката, мършавото и тяло бе в опасност от това да бъде напълно погълнато. Тогава е истина. Има дръхлога жена? Да, Ванда обърна глава и подуши въздуха. Какво е това? Тя забеляза Шана в фоайето. Говорим за вълка. Всички 11 жени се втренчиха в Шана. Тя се усмихна и влезе в стаята. Добър вечер, Шана погледна към жените. Черните дрехи бяха нещо нормално за Ню Йорк, но все пак някои от тези туалети изглеждаха странно. Една от тях носеше рокля, която изглеждаше направо средновековна. Друга изглеждаше като от викторианската епоха. Това не беше ли фуста с кринолин? Онази, която наричаха Ванда, заобиколи масичката за кафе и застина в драматична поза до телевизора. Леле! Декултето на трикото изстигаше чак до талията. Шана виждаше много повече от Ванда, отколкото в действителност желаеше. Името ми е Шана Уилън. Стоматолог съм. Ванда присви очи. Нашите зъби са в чудесно състояние. Добре, Шана се зачуди какво ли беше направила, за да накара тези жени да я гледат така свирепо. Въпреки, че имаше една, която стоеше отделно от другите и се усмихваше приятелски. Тя имаше руса коса и модерни дрехи. Онази с викторианската рокля се обади. Акцентът я караше да звучи като южняшка красавица. Жена стоматолог. Бога ми, не зная защо господарят ми я поканил тук. Тази с средновековната рокля се съгласи. Мястото и не е тук, трябва да си тръгне. Дружелюбната блондинка се обади. Хей, това е къщата на вашия господар. Може да покани и папата, ако иска. Останалите погледнаха злобно към русокосата. Ванда поклати глава. Не ги ядосвай, Дарси. Ще направят живота ти непоносим. Какъв живот само, Дарси завъртя очи. Леле, колко ме е страх. Какво могат да ми направят? Да ме убият ли? Средновековната повдигна брадичка. Не ни изкушавай. Твоето място също не е тук. Каква странна група. Шана отстъпи крачка назад. Южняшката красавица се намръщи на Шана. Тогава е истина. Ти ли си новата дама на господаря? Шана поклати глава. Не знам кой е този господар. Дамите започнаха да се кикотят. Дарси се сви. Бон, Симон се сгуши като доволна котка в своя ъгъл от дивана. Значи ще го оставиш на мирха. Дойдох чак от Пархиш, за да бъда с него. Маги се наведе по-близо до Симон и прошепна нещо в ухото й. Олеле! Очите на Симон се разшириха. Зута Лорс, той не й е казал? Развика се тя. И ме игнорхирха. Като си помисля, че исках да прхавя секс с това копеле. Маги въздъхна. Той вече не прави секс с нас. Липсват ми старите времена. И на мен, каза Ванда и всички дами кимнаха в съгласие. Божичко, намръщи се Шана. Този господар е правил секс с всички тези жени. Звучеше откровено страховито. Той ще прхави секс с мен, обяви Симон. Никой мъж не ми е устоял, тя погледна Шана презрително. Защо ще иска тази жена? Сигурно носи 42 хирхазмер. Ексцусез мой! Шана погледна свирепо французойката. О, вижте!
Маги посочи към телевизора. Новините свършиха. Време е за сериала ни. Дамите забравиха за Шана и се обърнаха към телевизора. Маги пусна звука, който досега беше изключен. Даваха реклама, която възхваляваше вкусния, богат аромат на напитка, наречена шококръв. Ванда се промъкна зад кушетките и се запъти към Шана. След по-обстоен поглед Шана осъзна, че коланът на Ванда всъщност е към Шик. А върху извивката на гърдата имаше татуиран прилеп. Лилав, разбира се. Шана кръстоса ръце. Отказваше да бъде сплашена. Ванда спря до нея. Чух, че господарят е заспал в чуждо легло. Не. Другите дами забравиха за телевизора. Те се обърнаха и зяпнаха Ванда, която се усмихна, наслаждавайки се на вниманието. Тя потупа бодличките на лилавата си коса. Така каза Фил. Чие легло? Настоя Симон. Ще издера очите. Ванда погледна към Шана. Другата жена я зяпна. Шана повдигна ръце. Вижте, момичета, объркали сте леглото. Не познавам този ваш зловещ господар. Ванда се изкикоти. Не е много умна, нали? Това беше. Виж какво, госпожо. Достатъчно съм умна, за да не боядисам косата си лилава. Или да споделям мъж с 10 други жени. Дамите реагираха различно, някои се засмяха, други бяха обидени. Фил ми каза, че е имало мъж в леглото ти, подиграй се Ванда. Събудила си се и си решила, че е мъртъв. Дамите се разкикотиха. Шана се намръщи. Това беше Роман Драганести. Ванда се усмихна бавно. Роман е господарят. Шана остана с отворена уста. Възможно ли беше? Можеше ли Роман да живее с 11 любовници? Не, тя поклати глава. Дамите я гледаха с самодоволни погледи. Ванда се облегна на рамката на вратата с триумфираща усмивка. По кожата на Шана пропълзя хлад. Не, това не беше истина. Тези жени просто искаха да я наранят. Роман е добър човек. Той е копеле, обяви Симон. Главата на Шана се замая. Роман е добър човек. Тя го усещаше до дъното на душата си. Той искаше да я защитава, не да я нарани. Не ви вярвам. Роман го е грижа за мен. Той ми даде това, разпятието се бе плъзнало под сакото й. Тя го извади. Жените се свиха. Ванда се наежи и изсъска. Ние сме неговите жени. Твоето място не е тук. Шана преглътна. Възможно ли е Роман наистина да има 11 любовници? Как можеше да я целува, когато вече имаше толкова много жени? О, господи! Тя притисна кръста към гърдите си. Не ви вярвам. Тогава си глупачка, каза Симон. Няма да делим Роман с някоя като теб. Това е обидно. Шана се загледа вторачено в жените. Те трябва да лъжеха, но защо да го правят? Единственото логично обяснение за гнева им бе, че тя се виждаше с господаря им. Роман. Как можеше да й причинява това? Да я кара да се чувства толкова специална, когато имаше къща, пълна с жени. Каква глупачка е била, мислейки си, че иска да я защитава от лошите. Той просто я искал тук, за да я прибави към колекцията си, за да има цяла дозина. Симон беше права. Той беше копеле. 11 жени винаги на разположение и това не му беше достатъчно. Каква свиня? Тя избяга от стаята и бързо се качи по стълбите. Докато стигна до четвъртия етаж, вече кипеше. Нямаше начин да остане тук, не я интересуваше колко безопасно беше от руснаците. Не искаше да вижда Роман никога повече. Сама щеше да се погрижи за себе си. Какво ще й трябва? Дрехи, чантата й? Спомни си, че бе видяла чантата си с Мерилин Монро в кабинета на Роман. В кабинета на копелето свиня Роман. Тя притича по последното стълбище. Един шотландец охраняваше петия етаж и се запъти към нея. Нуждаеш ли се от нещо, девойче? Само от чантата ми, тя посочи вратата на кабинета. Оставих я вътре. Добре, пазачът ти отвори вратата. Тя се мушна вътре и забеляза чантата си на пода до кадифения футюйл. Шана провери съдържанието. Портмонето й, чековата й книжка и беретата все още бяха там. Слава на Бога! Спомняше си, че насочи пистолета срещу Роман предната вечер. Защо бе решила да му се довери? В минутата, в която се качи в колата с него, тя му бе поверила живота си. Погледна тъжно към кадифения футюйл. Миналата вечер, докато лежеше на него, тя го беше оставила да я хипнотизира. Отново му се бе доверила, този път за кариерата си, мечтите и страховете си. А след това до вратата споделиха първата си целувка. Каква целувка само?
И тя му бе поверила сърцето си. Една сълза се плъзна по бузата й. Не, по дяволите! Тя избърса очите си. Никакви сълзи за това копиле. Беше на половината път до вратата, когато спря. Искаше той да разбере. Искаше той да разбере, че го отхвърля. Никой не можеше да се отнася с нея така. Тя се върна до бюрото, издърпа разпятието и го пусна върху бюрото. Ето. Това беше съобщение, което той щеше да разбере. Когато излезе от кабинета, намери пазача да кръжи около вратата. О, божичко! Как щеше да напусне тази къща? Имаше охранители навсякъде. Тя слезе по стълбите до четвъртия етаж, потънала в мисли. По-рано, когато срещна жените на Роман, на вратата стоеше шотландец, който не беше срещала. Конър сигурно е на задната врата. Нямаше начин да мине по край нето. Трябваше да се пробва през предната врата. Нямаше карта и не знаеше кода за достъп. Така че трябваше да убеди пазача да й отвори вратата. Щом се върна в стаята си, тя започна да обикаля напред-назад и да прави планове. Беше и неприятно да взема, каквото и да е от Роман, кралят на свинете, но тя бе в разгара на борба за оцеляване и трябваше да е практична. Взе най-голямата пазарска чанта и я напълни с малко дрехи и някои крайно необходими неща. Радинка не беше купила нищо в черно. Проклятие! Трябваше и нещо в черно, ако искаше планът и да проработи. Аха! Панталоните, които носи с нощи, бяха черни. Тя облече старите си дрехи и събра новите в пазарската чанта. Обубелите си найкове. Те бяха най-добри за ходене. Грабна дамската си чанта и пазарската торба и се запъти към стълбището. Пазачът на четвъртия етаж и кимна. Шана му се усмихна. Знаеш ли, исках да пробвам тези дрехи с Дарси. Тя повдигна чантата, за да я покаже на пазача. Но тя забрави да ми каже коя е нейната стая. О, хубавата девойка с русата коса, шотландецът се усмихна. Всички от харема спят на втория етаж. Усмивката на Шана замръзна. Харем? Така ли ги наричаха? Тя изскърца с зъби. Благодаря ти. Закрачи надолу по стълбите. Този проклет Роман. Господарят и неговият харем. Колко противно. На втория етаж тя си избра стая и влезе в нея. Имаше две двойни легла и двете леко разхвърляни. Изглежда, че момичетата от харема на Роман трябваше да поделят стаите си. Колко жалко. Тя погледна в гардероба. Трика. Нямаше да се побере в тях. Ето. Черна, мрежеста туника. Тя я облече върху розовата си тениска. Ванда без съмнение не би носила нищо под нея. Забеляза черна барета и набута кафявата си коса под нея. Достатъчно ли беше дегизирана? Тя се огледа из стаята. Нямаше огледала. Това не беше за вярване. Как тези жени оцеляваха без огледала? В банята намери тъмно червено червило. Използвайки огледалото на подриерата си, тя се начерви. Сложи си и червени сенки. Сега вече изглеждаше зловещо като тях. Взе чантите си и се запъти надолу по стълбите. Щом стигна на първия етаж, забеляза, че вратите на салона са затворени. Добре. Харемът беше затворен вътре. Не че те щяха да я спрат да си тръгне. Тогава забеляза Конър да идва от кухнята. Той със сигурност щеше да я спре. Тя избяга зад стълбището. Докато търсеше място къде да се скрие, видя тесни стълби, които водеха надолу. Мазето. Може би оттам имаше друг изход от сградата. Тя стигна до края на стълбите. Забеляза фурна, пералня, сушилня и една врата. Шана я отвори. Беше голяма стая с билярдна маса по средата. Лампа от опушено стъкло висеше над масата и меката и светлина осветяваше стаята. Съоръжения за упражнения бяха разпръснати навсякъде. Знамена, направени от карирани платове с избродирани девизи, украсяваха стените. Между тях бяха изложени мечове и брадви. Срещу другата стена имаше кожен диван, заграден от двете страни с дивани, покрити с кариран плат в червено и зелено. Тук шотландците трябва да се размотаваха, когато не са на смяна. Шана чу по стълбите да се приближават стъпки. Проклятие! Ако напусне стаята, щяха да я видят. Диванът беше бутнат до стената, не можеше да се скрие зад него. Тя забеляза друга врата. Стъпките приближаваха. Бяха на повече от един човек. Шана хукна към вратата и се шмугна вътре. Обгърна я пълен мрак. Гардероб ли беше това? Тя постави чантата и портмонето си на пода до краката. Протегна ръце, но не усети нищо около себе си. Облегна се на вратата. Чу гласове в стаята на пазачите, след това смях. Най-накрая гласовете заглъхнаха.
Тя открехна вратата. Стаята беше празна, но бяха включили всички лампи. Шана взе чантите и се измъкна от скривалището си. Обърна се назад, за да затвори вратата и ахна. Светлината от стаята на пазачите бе направила скривалището и почти видимо. Не можеше да бъде. Тя изпусна чантите си на земята, наклони се към другата стая и потърси пипнешком ключа за осветлението. Штрак. Шана ахна отново. Кожата й настръхна. Тясната стая приличаше на зловеща обща спалня с две дълги редици. Но редовете не бяха от легла. О, не. Те бяха от ковчези. Повече от дозина ковчези. Всички отворени. Всички празни, освен разноцветните карирани възглавници и одеяла, които бяха във всеки един ковчег. Тя изгаси осветлението и затвори вратата. Боже господи! Това беше ненормално. Тя сграбчи чантите си и излезе, препъвайки се от стаята на пазачите. Коремът ѝ се преобърна. Това вече беше прекалено. Първо Романя предаде с тези откачени жени, а сега и ковчези. Дали шотландците наистина спят в тях? Стомахът ѝ се надигна. Тя преглътна с усилие. Не, не. Няма да се поддаде на страха. Или ужаса. Нейният рай изведнъж се бе превърнал в ад, но това нямаше да я провали. Щеше да се измъкне от тук. На първия етаж тя забеляза пазача на входната врата. Добре, време е за шоу. Пое си дълбоко дъх, за да се успокои. Не мисли за ковчезите сега. Бъди твърда. Тя изпъна рамене и повдигна брадичка. Бонсоир, Шана закрачи към входната врата с чантите си в ръка. Заговори с силен френски акцент. Трябва да изляза и да купя боя за коса. Симон иска кичурхи. Пазачът я погледна объркано. Нали знаеш, рхуси кичурхи. Толкова е модерно. Той се намръщи. Коя си ти? Аз съм личният стилист на Симон, Анжелик от Пархиш. Сигурно си чувал за мен, Н.С.Ц. Пос. Той поклати глава. Меде. Понякога познанието и по чуждестранни проклятия беше предимство. И трите години, докато учи във Франция, бяха от помощ. Ако не се върна с боя за коса, Симон ще е фуриосе. Шотландецът пребледня. Сигурно е бил свидетел на пристъпите на Симон. Предполагам, че може да излезеш за малко. Знаеш обратния път, нали, девойче? Шана изсумтя. Прхиличам ли ти на идиоте? Шотландецът прокара картата си през машината на вратата. Светна зелена светлина. Той отвори и огледа наоколо. Изглежда ми спокойно, момиче. Когато се върнеш, натисни бутона на интеркома и аз ще те пусна вътре. Мерци биен, Шана пристъпи навън и изчака шотландеца да затвори вратата след нея. Слава богу! Нека сърцето й да спре да препуска. Направи го. Огледа се наляво и надясно. Улицата беше тиха. Няколко човека бродеха по тротуара. Тя се забърза по стъпалата и пое надясно към Сентрал парк. Зад нея една кола запали. Сърцето й подскочи в гърдите, но тя продължи да върви. Не поглеждай назад. Няма нищо. Улицата се освети, когато колата зад нея запали фаровете си. Началото й изби пот. Не поглеждай назад. Не можеше да издържи. Трябваше да знае. Шана погледна през рамо. От бордюра се отделяше черен седан. Мамка му. Тя обърна глава напред. Изглеждаше точно като една от колите, които руснаците бяха паркирали пред клиниката. Не се паникьосвай. В града имаше милиони черни коли. Изведнъж бе заслепена от ярки фарове. Колата, която бе паркирана пред нея, тъкмо включи светлините си. Тя присви очи. Беше черен джип с тъмни прозорци. Зад нея седанът форсира двигателя. Джипът излезе на улицата. Насочи се право към нея, след това спря с свистене, завъртайки се настрана, за да блокира цялата улица. Черният седан бе заклещен. Шофьорът изскочи навън и започна да проклина. На руски. Шана побягна. Стигна до края на пресечката, зави наляво и пак се затича. Сърцето й щеше да изскочи. Кожата й стана лепкава от пот, но тя продължи да бяга. Стигна Сентрал парк и забави ход. Огледа се наоколо, за да е сигурна, че никой не я следи. Боже господи, на косъм се измъкна от руснаците. Кожата й се охлади от студената й пот. Тя потрепери. Ако не беше онзи джип, вероятно вече щеше да е мъртва. Мисълта за мъртъвци извади спомена за ковчезите в мазето. Стомахът я заболя. Тя се спря и пое дълбоко дъх. Успокой се. Не можеше да си позволи да се чувства зле сега. Не мисли за ковчези. За нещастие следващата й мисъл я лиши от самоконтрола й.
Кой, по дяволите, беше в джипа? Глава 13. Роман се разхождаше из балната зала, придружаван от Радинка. На работа беше една малка армия от чистачи. Трима мъже кръстосваха пода, въртейки полиращи машини от едната до другата страна, тъй като завършваха излъскването на черно-белия линолеум. Други почистваха стъклените прозорци, които гледаха към градината. Радинка държеше документи в ръка и проверяваше всеки елемент от списъка си. Обадих се, за да се уверя, че ледените скулптури ще бъдат доставени на време утре. Точно в 8.30. Без гаргойли, звезда или прилепи, моля, промърмори Роман. Звезда, каменни скулптури с гротескни изображения на животни, хора или фантастични същества, б. Пехре. И какво би искал? Лебеди и еднорози? Изгледа го нетърпеливо Радинка. Трябва ли да ти напомня, че това е вампирски бал? Знам, простено Роман. Преди 10 години бе настоял за премахването на злокобната украса. В крайна сметка това беше пролетна конференция, не парти за Хелоуин. Но всички изпаднаха в пристъпна истерия и всяка година се оказваше все с същата абсурдна тема за Дракула. Същите страховити ледени скулптури, същите черни и бели балони по тавана. Всяка година същите гости, винаги облечени в черно и бяло. Всяка година бе домакин на събитието в Роматех. Отваряха дозина зали за конференция, за да създадат една огромна бална зала и вампирите от цял свят пристигаха за партито. Бе създал традицията преди 23 години, за да угоди на дамите от сборището си. Те го обичаха. А той постепенно го намрази. Беше загуба на време, което бе по-добре да прекарва в лабораторията си. Илисшана. Тя никога не беше черно-бяла. Тя дойде с цветове, сини очи, розови устни и нажежаващи до червено целувки. Нямаше търпение да я види отново, но преди това трябваше да свърши някаква работа в лабораторията си. Можеше да се телепортира в кабинета си преди повече от 40 минути, но бе толкова зает с тези глупости, че дори не беше видял лабораторията още. Пристигна ли пакетът ми от Китай? Какъв пакет? Радинка прокара пръст надолу по списъка си. Тук не виждам нищо от Китай. Няма нищо общо с проклетия бал. А с формулата, върху която работя в лабораторията си. А, така ли? Ами за това няма как да знам, тя посочи една точка върху клипборда си. Утре ще пробваме с една нова група, високоволтовите вампири, свират всичко от менуети до модерен рок. Няма ли да е забавно? Страшно забавно. Отивам в лабораторията, той тръгна към вратата. Роман, чакай. Той чу гласа на Грегори зад себе си и се обърна. Двамата с Ласло бяха влезли от далечния край на балната зала. Относно времето, Роман се отправи към тях. Ласло, мобилният ти все още е у мен, той извади телефона от джоба си. И имам нужда да махнеш тази шина от устата ми. Ласло просто се втренчи в него. Очите му бяха широко отворени и нефокусирани. Пръстите му се стягаха от резки спазми, сякаш искаше да сграбчи коте, но не бе в състояние да овладее движението. Тук, приятелю, Грегори го придружи до един от столовете, които опасваха стената. Здравей, мамо! Добър вечер, скъпи, Радинка целуна леко сина си по бузата, след което седна до химика. Ласло, какво не е наред? Когато той не отговори, тя погледна към Роман. Мисля, че е в шок. И двамата сме, Грегори прокара ръка през гъстата си, кестенява коса. Имам лоши новини. Наистина лоши. Страхотно! Роман извика на работниците да си вземат 30-минутна почивка. Изчака, докато излязат един по един, и тогава се изправи пред Грегори. Обясни. Аз предложих на Ласло да го закарам тази вечер на работа и той поиска да се отбием до апартамента му, за да смени дрехите си. Отидохме там и заварихме пълна бъркотия. Разруха. Счупени мебели, разкъсани възглавници и изрисувани с спрей стени. Те искат да ме убият, прошепна Ласло. Да, намръщи се Грегори. Бяха оставили съобщение на стената. Смърт за Ласло Весто. Смърт за Шана Уилън. Дъхът на Роман спря. По дяволите. Руснаците знаят, че укриваме Шана. Как са разбрали? Попита Радинка. Чрез колата на Ласло, отговори Роман. Проследили са регистрационния номер. Какво ще правя? Прошепна Ласло. Аз съм просто един химик. Не се безпокой. Ти си под моя закрила и ще останеш да живееш в къщата ми толкова дълго, колкото е необходимо.
Ето, приятелю, Грегори потупа химика по рамото. Казах ти, че всичко ще бъде наред. Положението беше много далеч от наред. Роман размени един разтревожен поглед с Грегори. Иван Петровски щеше да приеме действията на Роман като лична обида. Можеше дори да насърчи сборището си да атакува. Чрез закрилата над Шана Роман излагаше собственото си сборище на опасността от война. Радинка стисна ръката на Ласло. Всичко ще бъде наред. Ангъс Маккей пристига тази вечер с още шотландци. Ще имаме повече охрана, отколкото в Белия дом. Ласло издаде дълбока, немощна въздишка. Добре. Ще се оправя. Роман отвори с палец капака на мобилния на Ласло. Ако руснаците мислят, че тя е в къщата ми, могат да ни атакуват, той набра домашния си номер. Конър, искам да стегнеш охраната около къщата. Руснаците. Сър. Прекъсна го Конър. Обаждате се точно на време. Не можем да я открием. Тя изчезна. Тези думи бяха за Роман като ритник в корема. Имаш предвид Шана? Попита той. Да. Няма я. Тъкмо щях да ви звъня. По дяволите. Извика Роман. Как можахте да я изгубите? Какво става? Попита Грегори и пристъпи към него. Тя. Тя си е отишла, отговори Роман с дрезгав глас, сякаш изведнъж гърлото му вече не работеше правилно. Заблудила е охраната на входната врата, каза Конър. Как? Не е ли усетил, че е смъртна? Преоблякла се е като една от вашите жени, обясни Конър. И се е престорила, че е дошла с Симон. Когато е настояла да излезе, той я е пуснал. Защо ще го изоставя? Бяха се целунали само преди час, освен ако... Искаш да кажеш, че тя е срещнала другите жени? Да, потвърди Конър. Те са и казали, че са вашият харем. О, подяволите, Роман направи няколко крачки и свали телефона от ухото си. Трябваше да се досети, че тези жени не могат да държат устите си затворени. И сега Шана бе в огромна опасност. Ако руснаците я докопат... Грегори остави изречението недовършено. Роман вдигна телефона обратно до ухото си. Конър, постави някой пред къщата на Иван Петровски. Ако я е хванал, той ще я заведе там. Да, господине. Изпрати съобщение до членовете на сборището. Може би някой от тях ще я види. Той имаше последователи в пет градчета, които работеха нощна смяна. Бе възможно един от тях да я срещне тази вечер. Не бе много вероятно, но това бе най-добрият им шанс да я открият. Ще го направя. Сър, много съжалявам, гласът на Конър бе дрезгав. Девойчето ми умиля. Знам, Роман затвори. Дяволите да го вземат. Неговата прекрасна Шана. Къде ли можеше да е? Шана чакаше пред магазина за детски играчки Toys на Times Square. Районът винаги бе ярко осветен и буквално претъпкан с хора, така че изглеждаше най-безопасното място, където да отиде. Туристите правеха снимки и зяпаха глупаво сградите, покрити с видеоекрани. По ъглите стояха търговци, които продаваха чанти. Докато вървеше, и бе хрумнало, че отчаяно се нуждае от пари в брой, които не могат да бъдат проследени. Не можеше да се свърже с семейството си или с стари приятели, без да ги изложи на опасност. Освен това семейството и бе в чужбина. Бяха в Бостън миналото лято за кратка визита, след което отново заминаха за Литва. А старите и приятели бяха извън щата. Затова тя се обади на някои нови приятели. Момчетата от Вкусноти и при Карло. Карло бе видял унищожаването на стоматологичната клиника и бе готов да помогне. Беше помолила Томи да се срещне с нея тук. Шана се бе притиснала до сградата, за да се предпази от постоянния поток от начумерени хора. Когато забеляза Томи, извика и размаха ръце. Хей! Момчето за доставка на пица се ухили, докато избягваше пешеходците. В ръцете си носеше затворена кутия за пица. Здравей, Томи! Съжалявам, че ми отне толкова много време, дънките на Томи се смъкнаха от върлинестата му фигура, разкривайки боксерки с бебе с кобидо. Шана го прегърна. Много ти благодаря. И, моля те, благодари на Карло от мое име. Няма проблем, той се наведе близо до ухото й. Парите са в чантата под пицата. Прецених, че ще е добре да представим тази доставка като истинска. О, страхотна идея, тя взе чековата книжка от чантата си. Колко ти дължа? За пицата. Попита Томи с оживление в гласа, докато се оглеждаше наоколо. След това понижи гласа си. 4 енчилади.
Това беше всичко, което можахме да намерим. Изглежда, че момчето се забавляваше с ситуацията, сякаш внезапно се бе присъединило към актьорския състав на някой шпионски филм. Ще предположа, че това са 400. Шана написа чек на името на вкусноти и прикарло и го подаде на Томи. Моля те, изчакай седмица, преди да го осребриш. Какво става, докторе? Той разтвори чантата и извади малка кутия за пица. Някакви здравеняци с руски акцент дойдоха в ресторанта, за да задават въпроси за вас. О, не! Тя се огледа, внезапно притеснена, че те може да са проследили Томи. Ей, няма проблем. Ние не им казахме нищо. Аха. Благодаря ти, Томи. Защо тези момчета искат да ви наранят? Шана въздъхна. Мразеше да намесва невинни хора. Нека просто да кажем, че видях нещо, което не трябваше. ФБР може да помогне. Хей, обзалагам се, че онези момчета бяха от ФБР. Какви момчета? Мъже в черно. Те също дойдоха да питат за вас. Е, явно съм особено търсена напоследък, трябваше скоро да се обади на Боб Мендоса. Надяваше се, че този път той ще отговори на телефона. Нещо друго, което можем да направим? Попита Томи, а очите му блестяха. Това е доста забавно. Не е игра. Не им позволявай да разберат, че си се свързал с мен, тя започна да рови в чантата си. Нека ти дам бакшиш. Не, няма начин. Имаш нужда от парите си. О, Томи, как ще мога някога да ти се отблагодаря? Тя го целуна по бузата. Иха, това стига. Пази се, докторе, той си тръгна с усмивка. Шана събра принадлежностите си и се отправи в обратна посока. Намери обществен телефон в една аптека и се обади на Боб. Мендоса, гласът му звучеше уморено. Боб, обажда се. Джейн. Джейн Уилсън. Какво облегчение. Толкова бях притеснен. Къде беше? Нещо не беше наред. Шана не можеше да определи какво точно. Обаче той не звучеше притеснен или облегчен. Кажи ми къде си? Бягам, Боб. Как си мислиш? Трябва да се махна от Нью-Йорк. Още си в Нью-Йорк. Къде по-точно? Шана почувства кожата на врата си да настръхва. Логиката й казваше, че трябва да се довери на съдебния служител, но инстинктите й крещяха, че има нещо нередно. В един магазин. Да дойда ли до офиса ти? Не. Аз ще дойда при теб. Кажи ми къде си? Шана преглътна тежко. Имаше нещо странно в гласа му, нещо дистанцирано и механично. Аз. По-добре да дойда до офиса ти утре сутрин. Последва още една пауза. Шана помисли, че чува глас в далечината. Женски. Ще ти дам указания за защитена къща. Бъди там в 8:30. Добре, Шана записа адреса. Беше някъде в Нью-Рошел. Ще се видим утре. Чао. Чакай. Кажи ми къде беше. Как избяга. Да не би да се опитваше да я задържи на телефона? Разбира се, че се опитваха да я проследят. Чао, тя затвори. Ръката й трепереше. Мили Боже, ставаше параноичка. Дори съдебният служител и се струваше подозрителен. Още една такава случка и щеше да си мърмори за извънземни с алуминиево фолио на главата. Вторачи се в тавана, сякаш чакаше отговор от Бог и изпусна дълъг, тих стон на безсилие. Защо аз? Исках само един нормален живот. Тя купи кутия с боя за коса и ефтина найлонова торбичка с цип за оскъдните си принадлежности. След което намери хотел с разумни цени на 7 авеню и се регистрира под фалшиво име, като плати в брой. С дълга въздишка на облегчение се заключи в стаята. Беше успяла. Избяга от руснаците. Избяга от Роман прасето и къщата му на ужасите. Не знаеше кое я разстройва повече, вкусът на Роман за жени или ковчезите в мазето. Ужас! Тя потръпна. Забрави за тях. Мисли за бъдещето си и как ще оцелееш. В банята тя се намаза с боята за коса, после седна, за да изчака 30 минути. Яде пица, докато превключваше между телевизионните канали. Когато се появи местен новинарски канал, тя спря. Мили Боже! Това беше зъболекарската клиника Бели и блестящи в Сохо. Разбитите стъкла бяха посипани по тротуара, който бе ограден с жълта лента за местопрестъпление. Тя включи звука. Репортерът обясняваше как клиниката била разрушена предишната нощ. Полицията разследваше връзка с случило се наблизо убийство. Шана ахна, когато на екрана се появи снимката на млада, руса жена.
Тялото й било открито в алея близо до клиниката. Официалната причина за смъртта беше неизвестна в момента, но репортерът беше чул слухове за странни наранявания. Две дупки на врата, като от животинско ухапване. Хората в квартала обвиняваха таен култ от изпаднали от училище тинейджери, които обичали да се преструват на вампири. Вампири? Шанай сумтя. Беше чувала за подземните общности, отекчени деца, които нямат какво по-добро да правят с времето и парите си, освен да пият кръв и нарочно да изменят кучешките си зъби, за да приличат на вампирски. Това беше отвратително. Никой уважаващ себе си заболекар нямаше да направи нещо такова. И все пак, против волята й, поредица от спомени минаха през ума й. Вълчият зъб в ръката на Роман. Привидно безжизненото му тяло, лежащо в леглото й. Мазето, пълно с ковчези. По гръбнака й пропълзяха хладни тръпки. Не, нямаше такова нещо като вампири. Беше преживяла твърде много травми. Ставаше параноична. Това беше всичко. Хората само се преструваха, че са вампири. И имаше разумно обяснение за всичко. Беше проверила зъба на Роман и той беше с нормален размер. Добре, беше по-остър от обикновено. Това също можеше да бъде обяснено. Това беше необичаен генетичен белег. Човек можеше да се роди с ципи между пръстите на ръцете или краката, без да е русалка. А ковчезите? Ох, Боже! Какво възможно обяснение може да има за това? Тя отиде отново в банята, за да изплакне косата си. Подсуши я и се разгледа внимателно в огледалото. Платинено руса, като Мерилин Монро. Сравнението не беше голяма утеха. Мерилин беше умряла млада. Шана се погледна с оплаха. Приличаше много на жената, която преди малко беше видяла по телевизията. Русата жена, убита от вампир. Това не е в компетенциите ми, сър. Ласло усукваше копчето на новата си, блестящо бяла работна престилка. Не се притеснявай, Роман се повлачи заедно с стола в лабораторията си в Роматех. Освен това как може да ме нараниш? Вече съм мъртъв. Ами, не е точно така, сър. Мозъкът ви все още е жив. Мозъкът му беше каша, макар че Роман не искаше да го признае. След като получи новините за изчезването на Шана, можеше трудно да следва собствения си поток от мисли. Добре се справи с кабелите на Авга. Сигурен съм, че ще успееш с мен. Ласло взе резачката за жици, след което промени намерението си и избра клещи. Не съм много сигурен как да го направя. Просто махни проклетите шини от устата ми. Да, сър, Ласло се наведе с клещите на дотворената уста на Роман. Извинявам се предварително за всяко причинено неудобство. Ах, кимна Роман. Оценявам доверието ви в мен, Ласло разхлаби телчетата. И съм благодарен, че има нещо, което да свърша. Иначе започвам да мисля за... Той свали ръка и се намръщи. Ах, телчетата будяха устата на Роман. Сега не беше моментът Ласло да бъде обсебен от мисълта за смъртни заплахи. Ох, извинете, Ласло поднови работата си. Все още колата ми я няма. Оставихме я до заболекарския офис миналата нощ с Авга в багажника. Така че няма върху какво да работя тази нощ. Роман си припомни печалното си заключение относно андроида за вампирски глад. Играчката го беше тласнала към мощно състояние на силно желание за кръв. Тя щеше да напомни на всеки вампир колко прекрасно е да се хапе. Не му се искаше да казва на Ласло, че проектът му ще трябва да бъде хвърлен на буклука, особено след като човека беше преминал през ада. Може би след конференцията. Ето, Ласло премахна последната от скобите. Приключих, сър. Как се чувствате? Роман прекара език по зъбите си. Добре. Благодаря. Сега не трябваше да ходи на конференцията с скоби в устата си. А Шана нямаше да може да използва шината като извинение да избягва да го целува. Не, че той имаше много надежда за бъдещи целувки. Роман погледна към часовника в лабораторията си. 3:30 сутринта. Беше звънял на Конър на всеки 30 минути за новини, но никой не беше виждал Шана. Беше им изиграла блестящ номер. Роман знаеше, че е силна и умна. А имаше и неговото разпятие, за да я защитава. И все пак се тревожеше. Не можеше да се концентрира върху работата. Пакетът му от Китай беше пристигнал, но дори това не можеше да го разсее от растящото му чувство за безсилие и тревога. Има ли нещо друго, което мога да направя? Ласло се беше върнал към дърпането на копчетата си. Искаш ли да ми асистираш в настоящия ми проект?
Роман събра купчина листове от бюрото си. За мен ще е чест, сър. Работя върху формула, която ще ни позволи да стоим будни през дневните часове. Роман подаде листата на Ласло. Очите му се разшириха. Интригуващо, той заразглежда листите. Роман се върна на бюрото си и отвори пакета. Това е корен от рядко растение, което расте в Южен Китай. Предполага се, че трябва да има забележителен енергизиращ ефект. Той зарови из купчината стиропорни топчета и извади изсъхнал корен, поставен в обезопасена найлонова опаковка. Може ли да го видя? Ласло се протегна за изсъхналото растение. Разбира се, преди една седмица, проектът го очароваше. Но сега Роман беше изгубил интерес. Защо да се мъчи да стои буден през деня, ако не можеше да сподели времето с Шана? Кръв Господня беше го докоснала по-силно, отколкото осъзнаваше. И сега, когато я нямаше, не можеше да направи нищо по въпроса. 2 часа по-късно Роман се завърна в градската си къща. Гостите му от Европа бяха скрити на сигурно място в стаите за гости на 3-я и 4-я етаж. Неговият, така наречен, харем беше наказан за грубостта си по отношение на Шана. Те се криеха в стаите си на 2-я етаж. Той влезе в кабинета си и се запъти към мокрия бар, за да си вземе нещо за похапване преди лягане. Докато бутилката се топлеше в микровълновата, той отиде до бюрото си. Спомени за Шана изпълниха ума му. Можеше да я види да си почива върху кърваво-червения кадифен футюйл. Виждаше и как се целуват на вратата. Той спря с рязко движение. На бюрото му бяха сребърната веришка и разпятието. Шана, не, Роман се протегна за кръста, но той незабавно изгори плътта му. Мамка му. Той го пусна и заразглежда изгорената кожа по върха на пръстите си. Точно от това се нуждаеше, болезнено напомняне, че Бог го беше изоставил. Проклятие. Щеше да се излекува през нощта, но какво щеше да стане с Шана? Без сребърния кръст, тя нямаше защита от руските вампири. Това беше по негова вина. Трябваше да бъде по-честен. Сега, в гнева си, тя беше отхвърлила единственото нещо, от което се нуждаеше най-много за да оцелее. Роман стисна очите си и силно се концентрира. Той беше свързан с нея психически едва предишната нощ. И това беше невероятно силна, двустранна връзка. Може би беше останало нещо от нея. Той я потърси. Шана. Шана, къде си? Кръв Господня, чувстваше се толкова самотен и безпомощен. Шана изстена в съня си, преследвана от странен сън. Беше на работа и Томи беше в стола за прегледи, като и казваше да замръзне. След което се превърна в Роман. Той протегна ръката си, с дланта нагоре. Зъбът от вълк почиваше в локва кръв. Шана се преобърна. Не, без кръв. В съня и тя взе инструментите си и погледна устата на Роман. Хвърли поглед в заболекарското огледало. Какво? Огледалото показваше празен стол, но Роман беше там. Внезапно той хвана ръката й. Изтръгна заболекарското огледало от хватката и го хвърли върху таблата. Ела с мен. Внезапно се озоваха обратно в кабинета на Роман. Той я взе в ръцете си и прошепна. Довери ми се, Шана почувства как се разтапя. Тогава той я целуна с целувки, които тя не искаше никога да не свършват, целувки, толкова горещи, че тя изрита одеялото от леглото. Той я поведе към спалнята си и отвори вратата. Леглото му с кралски размер го нямаше. В средата на стаята имаше черен ковчег. Не. Шана се загледа в него с ужас. Роман протегна ръка и я повика към себе си. Тя отстъпи към офиса му, но харемът беше там и се надсмиваше. Имаха нов член, мъртвата русокоса от телевизионния информационен бюлетин. От 2-те дупки на врата и се процеждаше кръв. Шана се изправи рязко в леглото, като се бореше за глътка въздух. О, Боже, дори в съня си тя беше напълно луда. Отпусна глава в ръцете си и потри слепо очията си. Шана, Шана, къде си? Роман. Тя се огледа наоколо в тъмната стая. Почти очакваше една от тъмните сенки да тръгне към нея. Часовникът върху масичката до леглото просветваше часа. 5:30 сутринта. Тя включи лампата. Нямаше никого. Тя пое дълбоко дъх. Точно така. Роман не можеше да й помогне. Не можеше да му се вярва. Сълзи от безнадеждност заплашваха да потекат. Мили Боже, никога не се беше чувствала толкова самотна и безпомощна. Глава 14. Шана се кри в хотелската си стая през по-голяма част от следващия ден и чакаше да стане време за срещата с Боб в защитената къща.
Мислите и в края на краищата се връщаха към Роман. Как можеше да сбърка толкова много за него? Той беше брилянтен учен и страхотно изглеждащ мъж. Беше я спасил, без да се безпокои за собствената си безопасност. Беше мил и щедър. И имаше нещо друго, което беше доловила в него. Дълбок извор на разкаяние и съжаление. Тя разбираше тази болка. Бог знаеше, че тя живееше с вина и угризение всеки ден от живота си. Карен беше жива, когато първоначално я беше открила, но от страх не беше направила нищо, за да й помогне. Вътрешните инстинкти й казваха, че Роман страда от същия вид мъчение. Беше се почувствала свързана с него по някакъв дълбок, първичен начин, сякаш техните две души знаят как да се успокоят една друга много по-добре, отколкото някой някога би успял. Той й даваше надежда за бъдещето й, Бог да й е на помощ, но тя се беше заклела, че на свой ред му дава надежда. С него се чувстваше на място. И как можеше той да е проклет женкар с харем? Бяха ли самотата и страхът изкривили възприятията и така, че да не можеше повече да преценява хората? Беше ли някак проектирала собствените си чувства на вина и отчаяние върху него, което го караше да изглежда напълно различно от реалната му същност? Кой беше истинският Роман Драганести? Беше толкова сигурна, че го е преценила добре. Мислеше, че е идеалният мъж. Смяташе, че е мъж, в когото може да се влюби. По гузата й се търкулна сълза. Ако трябваше да е честна, тя вече беше започнала да се влюбва. Точно заради това я заболя толкова много, когато откри харема му. След обяд тя посети компютърната зала на хотела и направи изследване. Не намери нищо за Роман, но откри сайта на Romatech Industries с снимки на съоръжението близо до White Plains, Нью Йорк. Изглеждаше прелестно, заобиколено от добре подрязани градини. Тя разпечата страницата и я прибра в дамската си чанта. Защо? Не искаше да го вижда отново. Той беше разгонено прасе. Нали? Тя въздъхна. Какъвто и да беше, я подлудяваше. А тя имаше по-важни неща, за които да се притеснява. Като това да остане жива. В 7:45 вечерта тя беше готова за пътуването си към защитената къща. Дрехите, които Радинка беше купила, не бяха точно незабележими. С нейните ярко-розови панталони и потник, и голяма карирана памучна риза в неоново-оранжево и розово можеше да бъде забелязана от километри. Е, добре. Просто щеше да мисли за това, като за дегизировка. Никой нямаше да очаква да изглежда като ярко-розова версия на Мерилин Монро. Тя опакова принадлежностите си и взе асансьора до фоайето. Почака няколко минути на стоянката за такси пред хотела. Слънцето беше залязло, но в града все още беше светло. До толкова, че Шана забеляза черен джип, паркиран на другия край на улицата. Тя спря да диша. Съвпадение, това беше всичко. Имаше стотици черни джипове в Нью Йорк Сити. Следващото такси беше нейното. Качи се вътре и незабавно беше нападната от аромата на топла пастърма. Тя се наведе напред, за да даде адреса на шофьора и забеляза наполовина изядения му сандвич, оставен в парче измачкано фолио на предната седалка. Таксито тръгна рязко и я накара да падне назад. Ню Рошел. Попита шофьора, когато зави към булеварда, който водеше на север към Сентрал парк. Шана погледна назад. Джипът се беше отделил от бордюра. О, страхотно! Нейното такси направи десен завой. Тя пое дълбоко дъх, изчака, после погледна назад. Джипът завиваше. Проклятие! Шана се наклони към шофьора на таксито. Виждаш ли черния джип зад нас? Следи ни. Той погледна в огледалото за обратно виждане. Не, не. Всичко е наред. Тя не можеше да определи акцента му, но цветът на лицето му показваше, че е африканец или може би от Карибите. Погледна към идентификационната му карта. Оринго, сериозна съм. Направи завой тук и виж сам. Той свира мене. Щом искате, той направи ляв завой на 6-то авеню, след което и отправи усмивка. Виждате ли? Няма черен джип. Джипът зави по 6-то авеню. Усмивката на Оринго угасна. В беда ли сте, мис? Мога да съм, ако ме хванат. Можеш ли да им избягаш? Имате предвид, като във филмите? Точно така. Ние във филм. Оринго се огледа наоколо, сякаш очакваше да види поставени камери на тротуара. Не, но ще ти дам още 50, ако им избягаш, Шана мислено преброи парите си в брой. Проклятие, когато свършеше това пътуване, щеше да е останала почти без никакви пари.
Дадено, Оринго натисна педала за гъста и рязко пресече две платна, за да направи десен завой. Шана падна на седелката. След това потърси предпазния колан. Това щеше да е едно дяволско пътуване. О, по дяволите! Все още е зад нас, Оринго направи още един десен завой. Сега вървяха на юг, в северната посока. В какви неприятности сте се забъркала? Дълга история. Аха, Оринго мина през паркинг и скочи на улицата, без да намали. Знам откъде можеш да си вземеш добър Ролекс. Или чанта Прада. Наистина ефтино. Изглеждат като истински. Оценявам това, но наистина нямам време да пазарувам точно сега, Шана потрепери, когато таксито мина на червено и за малко пропусна да бъде ударено от камион за доставки. Много лошо, Оринго и се усмихна в огледалото за обратно виждане. Изглеждаш като добър купувач. Благодаря, Шана погледна назад. Черният джип продължаваше да е зад тях, макар да беше спрял за момент заради червения светофар. Тя погледна часовника на таблото. Беше 8:15. Щеше да закъснее. Ако пристигнеше изобщо. Роман пристигна в Роматех в 8:20. Балът беше планиран да започне точно в 9. Той се разходи из балната зала. Множество балони покриваха тавана като колония от прилепи албиноси и черни такива. Той изстена вътрешно. Защо гостите му харесваха тази отвратителна атмосфера? Той със сигурност не се чувстваше празнично настроен, когато всичко му напомняше за смърт. Масите бяха покрити с черни покривки, върху които имаше бели кръстосани правоъгълни парчета. Накрая на всяка маса стояха черни вази, пълни с бели погребални линии. А центърът на всяка една от масите беше оставен празен за сега. Мястото беше запазено за ледените скулптури. Зад всеки три маси имаше черен ковчег. Без сатен вътре. Това бяха всъщност гигантски ледени скулптури. Настанени удобно сред ледените купчета бяха бутилките с нови вкусове, които щеше да представи тази нощ, газирана кръв и кръв лайт. В единия край на стаята, пред прозорците, които гледаха към градината, беше издигната малка сцена. Групата вече беше там и настройваше оборудването си. Двойните врати внезапно се отвориха. Няколко работници ги задържаха, докато други внасяха ледените скулптури. Около скулптурите жужеше суматоха. Всички бяха развълнувани. Роман никога не се беше чувствал по-депресиран. Смокингът му беше неудобен. Пелерината – нелепа. И нямаше никаква информация за Шана. Беше изчезнала, като го остави изпълнен с притеснение, а измореното му – старо сърце смазано от загубата. Беше помолил Конър да наблюдава къщата на Петровски тази нощ. Шотландецът се беше съгласил, дори това да означаваше, че ще изпусне бала за откриването. Поне, доколкото Роман можеше да каже, руснаците също не бяха открили Шана. Радинка закрачи към него, лицето й беше пламнало. Не изглежда ли прекрасно? Това ще е най-доброто парти, което съм правила. Той свира мене. Предполагам, той забеляза предупредителен блясък в очите на Радинка. Изглежда страхотно. Свършила си прекрасна работа. Тя изсумтя. Знам кога се отнасят снисходително към мен. Връзката ти е изкривена, тя се протегна, за да нагласи папионката му. Трудно е да я направя без огледало. Освен това не беше в дрес-кода на манастира. Радинка спря. Значи е истина. Бил си монах. Не много добър. Наруших повечето от обетите си. Всички без един. Тя издаде презрителен звук, докато приключваше с папионката му. Все още си добър човек. Винаги ще ти бъда задължена. Не съжаляваш. Попита меко Роман. Очите й се напълниха със сълзи. Не, никога. Той щеше да умре, ако ти не беше. Превърнал сина й в демон. Роман се съмняваше, че тя иска да чуе тези тежки думи. Радинка отстъпи назад и премига, за да пропъди сълзите. Не ме карай да ставам толкова сантиментална. Имам прекалено много работа за вършене. Роман кимна. Все още не сме я намерили. Шана, не се притеснявай. Тя ще се върне. Трябва. Тя е в бъдещето ти, Радинка докосна челото си. Видях го. Роман въздъхна. Искам да го вярвам. Наистина искам, но изгубих вярата си преди много години. И се обърна към науката. Да. На нея може да се разчита. Дава отговори. И не ме изоставя като бог. Или предава като Елайза. Или бяга като Шана. Радинка тръсна глава, като го гледаше тъжно.
За много стар мъж имаш доста да учиш, тя сви устни. Осъзнаваш, нали, че за да имаш бъдеще с Шана, ще трябва да се отървеш от харема си. Шана си отиде. Така че е все едно. Радинка присви очи. Защо ги държиш? Доколкото виждам, ги игнорираш. А ти трябва да игнорираш личния ми живот, помниш ли? Как бих могла, когато си толкова нещастен? Роман пое дълбоко дъх. Една от ледените скулптури не беше поставена на място. Кръв Господня, това беше най-отвратителният таласъм, когато някога беше виждал. Господарят на сборището трябва да има харем. Това е древна традиция. Харемът е символ на силата и влиянието му. Радинка гледаше спокойно към него, без да се впечатлява. Това е нещо вампирско, ясно? Тя кръстоса ръце. В такъв случай, се надявам синът ми никога да не стане господар на сборище. Те няма къде другаде да отидат. Израснали са във времена, когато не се е очаквало дамите да работят. Нямат никакви умения. Бива ги да живеят на чужд гръб. Роман повдигна вежда. Имат нужда от място, където да живеят, и кръв, която да пият. Аз имам нужда от показността на харема. Общо взето, сделката работи. Тогава това е само за показност. Не си правил секс с тях. Роман пренесе тежестта си на другия крак. Той се протегна да отпусне връзката, която го задушаваше. Не я разбърквай. Радинка го плесна по ръката. Изгледа го свирепо. Нищо чудно, че Шана ти е толкова ядосана. Те не означават нищо за мен. Това ли ти е извинението? Изсумтя Радинка. Мъже. Дори и вампири, всички сте еднакви, тя погледна настрана. Като заговорихме за мъже-вампири, те пристигнаха. И аз трябва да се връщам на работа, тя се запъти към една от масите. Радинка, тя погледна назад, когато той я извика. Благодаря. Наистина си надминала себе си. Тя се усмихна накриво. Не толкова зле като за смъртна. Най-добрата, надяваше се, че тя знае, че не се отнася към нея с снисхождение. Той изчака, докато мъжете пристигнаха. Жан-Люк, Грегори и Ласло бяха отпред. Последни вървяха Ангъс и неговите шотландци. Ангъс Маккей беше огромен мъж, воин, който беше омекнал съвсем малко през вековете. Беше облечен в официална шотландска дреха, черно сако върху бяла риза с жабо и дентела около врата и ръкавите. Заради черно-белия бал шотландците бяха облечени в килтове с шотландско черно-бяло каре или карираното сиво на клана Дъглас. Техните торби бяха направени от кожата на ондатра звезда. Ангъс кимна и шотландците се разотидоха. Те се разделиха, за да направят проверка на сигурността в сградата. Звезда ондатра, гризач от семейство Хомякови, с изключително ценна кожа. Б. Пехре. В опит да изглежда до някъде цивилизован, Ангъс беше вързал дългата до раменете си кестенява коса в опашка с черна кожена лента. От черните, дълги до коленете чорапи едва се подаваше кинжал с черна дръжка. Ангъс никога не отиваше някъде без оръжие. Всъщност, Роман смяташе, че старият му приятел вероятно беше скрил шотландски меч с две остриета в една от саксиите на входа. Жан-Люк беше толкова голяма негова противоположност, че беше почти смешно да ги гледа един до друг. Жан-Люк Ешарб беше самата изтънченост по отношение на изобразителното изкуство. Беше повече от величествен господар на сборище в Западна Европа. Той беше световно известен моден дизайнер. Първоначално Жан-Люк се беше съсредоточил върху вечерни туалети, след като той и последователите му бяха активни само през нощта. Но след като филмови звезди започнаха да носят неговите модели, бизнесът му започна да се развива бързо. Сега той беше на върха с линията си за ежедневни облекла шик готик. Жан-Люк носеше черен смокинг, съчетан с черна пелерина с сива коприна по края. Носеше и черен бастун, от който не се нуждаеше. Той беше най-подвижният вампир, когато Роман някога бе срещал. Висок и слаб, можеше да се изкачи по стена на сграда, без да му мигне окото. Къдравата му черна коса беше разрошена, а изкрящите му сини очи предизвикваха хората да възразят на вкуса му. Жан-Люк може и да изглеждаше като конте, но Роман знаеше, че това е привидно. Французинът можеше да се превърне в смъртоносна заплаха за по-малко от секунда. Роман кимна на приятелите си. Да отидем ли в офиса ми? Да, отговори Ангъс от името на групата. Грегори ми каза, че тази нощ имаш нови напитки за нас. Да. Те са последните от фюжън кухнята, Роман придружи мъжете надолу по антрето към офиса си.
Газираната кръв е комбинация от кръв и шампанско. Ще бъде рекламирано като питие за избор за онези специални вампирски моменти. Впечатляващо, молно ми, Жан-Люк се усмихна. Извънредно много ми липсва вкусът на шампанското. Ами, страхувам се, че все още на вкус е повече като кръв, продължи Роман. Но шуми. И има алкохол. Определено можеш да се опияниш след няколко чаши. Мога да потвърдя, добави Грегори. Бях опитно зайче и изпих доста. Страхотно е. Поне аз така мисля, той се ухили. Не помня много от онази нощ. Ласло се заигра с копчето на смокинга под найм. Извозихме ви до колата с офис стола. Мъжете се подсмихнаха. Ласло се изчерви. Роман заподозря, че химикът беше нервен от това да бъде в компанията на трима важни господари на сборища. Но от друга страна Ласло винаги изглеждаше нервен. Получи ли уискито, което ти изпратих? Попита Ангъс. Да, Роман потупа стария си приятел по рамото. Твоята смесена напитка от уиски и кръв е следваща в линията ни. О, добре, каза Ангъс. Опитах шоко кръв, Жан-Люк набръчка галския си нос. Беше прекалено сладък за моя вкус, но дамите го харесаха. Те го харесват прекалено много, Роман отвори вратата на офиса си. Точно заради това създадох второто питие, което ще представим тази вечер. Кръв лайт. Диетична напитка. Жан-Люк влезе в офиса. Да, Роман остана до вратата, докато всички мъже влязоха. Получих прекалено много оплаквания от жените в моето сборище. Наддали на тегло и ме държаха отговорен за това. Хе-ме, Ангъс седна пред бюрото на Роман. И аз получих доста оплаквания от жените ми, но продължават да я искат. Обожават я, Грегори се настани на ъгъла на бюрото. Продажбите се утроиха в последното 4 месечие. Да се надяваме, че Кръв Лайт ще се погрижи за проблема с теглото. С ниско съдържание на холестерол е има изключително ниско ниво на кръвна захар. Когато Роман видя, че Ласло се колебае до вратата, постави ръка на рамото на химика. Ласло е най-талантливия ми химик. Миналата нощ той получи смъртна заплаха. Ласло изучаваше отрасканите си, черни мокасини и въртеше копчето на смокинга си под найм. Ангъс се завъртя в стола си и погледна Ласло с мрачно изражение. Кой би заплашил този мъж? Мислим, че е бил Иван Петровски, Роман затвори вратата, след което прекоси стаята до бюрото си. О, Ангъс се намръщи. Руски господар на сборище тук в Америка. Според докладите на разузнаването ми той работи като платен наемен убиец. Но кой би платил, за да убие твоя мъничък химик? Бунтовниците ще искат да убият всеки, който е замесен в направата на синтетична кръв, каза Жан-Люк. Да, истина е, съгласи се Ангъс. Тогава това ли е случаят? Роман седна зад бюрото си. Не сме ги чували от последния октомври, когато оставиха малкия си подарък за Хелоуин на предната ми врата. Имаш предвид експлозивите. Обърна се Жан-Люк към шотландеца. Ти си експертът. Кой мислиш, че е лидерът на тези истинските? Свели сме ги до трима заподозрени, Ангъс отпусна дентелената яка около врата си. Мислех, че ще обсъждаме това по време на конференцията. Трябва да се направи нещо относно тях. Съгласен съм, Жан-Люк потропа с бастуна си по пода, сякаш за да наблегне на това колко е чувствителен на тази тема. А той имаше причина да изпитва такива силни чувства. Бунтовниците се бяха опитали да убият и него. Роман притисна ръцете си върху бюрото. Ако Иван Петровски не присъства в списъка ти с заподозрени, тогава трябва да го добавиш. Той вече е най-отгоре му, каза Ангъс. Защо заплашва твоя химик? Ти си по-подходяща мишена. Сигурен съм, че ще стигне до мен, скоро след като осъзнае, че аз съм виновен за последната ситуация. Ангъс присви очи. Обясни какво имаш предвид. Роман намести тялото си в стола. Дълга история. Както обикновено, Жан-Люк му отправи знаеща усмивка. И винаги има намесена жена, Н.С.Ц. Пос. В този случай да, Роман пое дълбоко дъх. Името е Шана Уилън. Тя е последната мишена на Иван Петровски. Руската мафия я иска мъртва, а Иван работи за тях. Ти си се погрижил за нея, нали? Попита Ангъс. Разбира се, Жан-Люк свира мене. Ако е член на сборището му, негов дълг е да я защити. Ласло и помогна да избяга, обясни Грегори. Заради това Петровски иска да го убие. Ласло простена и се наведе, за да вдигне копчето от пода.
така че трябва да защитиш дамата и химика. Ангъс почукваше с пръсти подръжките на стола. Това е сложна ситуация със сигурност, но такава, с която можеш да се справиш. Нашата най-свята отговорност като господари на сборище е да защитим нашите последователи. Роман преглътна тежко. Мамка му, нещата щяха да излязат наяве и да стане пълна каша. Тя не е член на моето сборище. Ангъс и Жан-Люк се вторачиха в него за цели 5 секунди. Тя е смъртна. Жан-Люк премигна. Кокълчетата на Ангъс станаха бели, когато сграбчи дръжките на стола си. Те размениха внимателни погледи. Най-накрая Ангъс прочисти гърло. Забъркал си се в убийството на смъртен. Да, дадох и убежище. Почувствах, че така е справедливо, след като тя беше преследвана от един от нашия вид. Жан-Люк постави и двете си ръце върху златната дръжка на бастуна си и се наведе напред. Не е типично за теб да се забъркваш в света на смъртните. Особено след като може да се превърне в опасност за сборището ти. Аз имах нужда от услугите и в онзи момент. Жан-Люк свира мене. Всички ние имаме нужди от време на време. Но имаме една приказка на френски, в тъмното всички котки са сиви. Защо си рискувал толкова много за тази смъртна? Трудно е да се обясни. Тя е специална. Ангъс удари си умрук по стола си. Няма нищо по-важно от това, да опазим нашето съществуване в тайна от смъртните. Надявам се, че не си се доверил на момичето. Доколкото можах, я държах в неведение, Роман въздъхна. За нещастие моят. Харем не можаха да си държат устите затворени. Гримасата на Ангъс беше заплашителна. Колко много знае тя? Името ми, бизнеса ми. Къде живея и това, че държа група жени? Няма идея, че сме вампири. Поне за сега, Роман знаеше, че е достатъчно умна, за да открие истината. Ангъс изсумтя. Надявам се, че момата си е струвала. Ако Петровски разбере, че я криеш. Той знае, уведоми ги Грегори. По дяволите, прошепна Жан-Люк. Ангъс направи гримаса. Той поканен ли е на бала? Да, Роман сложи ръце върху бюрото и се наведе напред. Поканите бяха разпратени, преди този проблем да изникне. Петровски бива поканен всяка година, като жест на добра воля, но не е присъствал от 18 години. От въвеждането на синтетичната кръв, добави Жан-Люк. Спомням си реакцията му. Беше бесен. Отказа да опита стоката и изскочи от сградата, като крещеше проклятия и заплахи към всички, които бяха предали неговата остаряла идеология. Докато Жан-Люк говореше, Ангъс разкопча сакото си и издърпа револвер от раменния кобур. Провери го, за да е сигурен, че е напълно зареден. Готов съм за копелето. Сребърни куршуми. Роман потрепери. Опитай се да не застреляш някой от моето сборище, Ангъс. Шотландецът повдигна вежда. Обзалагам се, че ще дойде. В края на краищата, той знае, че момичето е при теб. Тя тук, в Роматех ли е? Не е при мен вече. Избяга. Какво? Ангъс скочи на краката си. Да не би да казваш, че е избягала, докато моите шотландци са били на служба? Роман се спогледа с Грегори. Ами, да. Така беше. Жан-Люк се подсмихна. Тя е специална, НСЦПОС. С измърморено проклятие, Ангъс скри оръжието си в кобура. И закрачи из стаята. Не мога да повярвам. Мъничка смъртна мома да надхитри шотландците ми. Кой беше насмяна тогава? Ще го удера живо копелето. Конър беше насмяна, отговори Роман. Но тя е била достатъчно умна, за да го избегне. Избрала е охранител, който не я познава. Използвала е дегизировка и се е престорила, че е дошла с Симон. Очевидно френският ти акцент е бил доста убедителен. Започвам да я харесвам все повече, каза Жан-Люк. Ангъс изръмжа и продължи да крачи. Мобилният телефон на Грегори иззвъня. Ще се обади отвън, той излезе от стаята. Като заговорихме за Симон. Роман се намръщи на Жан-Люк. Защо си й позволил да дойде по-рано? Тя не е нищо повече от проблем. Французинът свира мене. Това е отговорът ти, Молноми. Тя е неприятност. Имах нужда от почивка. Тя разруши нощен клуб през първата нощ, в която беше тук. Миналата вечер заплаши да убие няколко от моите жени. Но, разбира се, Лоялоуси е. Звезда кара жените да полудяват, Жан-Люк постави бастуна в скута си. За щастие, Симон не е в моя харем.
Достатъчно е да бъда нейна работодател. Ако и бях господар, щеше да ме докара до отчаяние. Имам достатъчно проблеми с харема си и сега. Звезда ревност, Фере. Б. Фере. Ангъс все още крачеше насам натам, като гледаше на мръщено пода. Аз се замислям да се отърва от моя, измърмори той. Бавно той осъзна, че останалите мъже го зяпат. Той спря и изпъна широките си рамене. Не, че не им се наслаждавам. По дяволите, прекарвам си добре с тях през цялото време. Девойчетата не могат да си държат ръцете далеч от мен. Ах, моя уси, Жан-Люк кимна и погледна към Роман. Аз също, Роман повтори думите му на английски. Той се зачуди дали и другите мъже също лъжеха. Ангъс се почеса по брадичката. Трудно е да направиш толкова много момичета щастливи. Те си мислят, че трябва да ги забавлявам всяка нощ. Не разбират, че имам бизнес за управление. Ой, точно така, измърмори Жан-Люк. Понякога се чудя дали не съм егоист, да пазя толкова красиви жени само за себе си. Има много самотни мъжки вампири в света. Кръв господня. Роман не можеше да повярва. Останалите господари на хареми бяха също толкова уморени от поддържането на харем, колкото и той. Може би Радинка беше права и беше време да изоставят старата традиция. Все пак той беше убедил по-голяма част от вампирския свят да се откаже от хапане заради бутилката. Грегори се промуши обратно вътре, като прибираше телефона в джоба си. Беше Конър. Петровски и няколко от последователите му са на ход. Тръгнали са към Ню Рошел. Конър ги следва. Някаква следа от Шана? Попита Роман. Не, но те са облечени в официални дрехи. Черно и бяло, Грегори отправи притеснен поглед към Ласло. Кръв господня, помисли си Роман. Идваха на бала. Какво да направя? Попита Ласло с разширени от страх очи. Не мога да остана тук. Не се измъчвай, момче, Ангъс тръгна към Ласло и го сграбчи за рамото. Няма да му позволя да те нарани. Мъжете ми ще са в пълна готовност. Роман наблюдаваше как Ангъс издърпа пистолета си. Жан-Люк завъртя дръжката на бастуна си и издърпа дълъг, остър кинжал. Проклятие! Това бали щеше да бъде или кървава баня. Внезапно вратата се отвори и Ангъс насочи оръжието си към мъжа, който влизаше. Иън премигна. Негодник. Не е точно посрещането, което очаквах. Ангъс се засмя и пъхна револвера обратно в раменния кобур. Иън, стари приятелю. Как си? Много добре, Иън размени плесница по рамото с шефа си. Току-що се върнах от Вашингтон. Добре, връщаш се точно на време. Иван Петровски е на път. Може да имаме много проблеми. Иън направи гримаса. Имаме много по-голям проблем от това, той погледна към Роман. Добре е, че отидох до Лангли. Поне сега имаме предварително предупреждение. Какво говориш, човече? Попита Ангъс. Направих малко разследване на бащата на доктор Уилън, обясни Иън. Роман стана. От ЦРУ ли е? Да, Иън кимна. За последно е бил настанен в Русия, но преди 3 месеца е извикан обратно във Вашингтон, за да оглави нова програма. Документите са с здрава защита, но успях да разгадая повечето от тях. Продължавай, подтикна го Роман. Той оглавява операция, наречена Колове. Ангъс свира мене. Тези операции винаги имат закодирани имена. Тук обаче не е така, Иън се намръщи. Има лого, което върви с името. Дървен кол, който промушва прилеп. Мамицата му, прошепна Ангъс. Да, те съставят списък с мишени за премахване. Петровски и няколко от приятелчетата му са там, Иън погледна Роман тъжно. Ти също си в списъка. Роман затаидах. Да не би да казваш, че всички в този списък са вампири? Да, Иън направи гримаса. Сигурен съм, че знаеш какво означава това. Роман седна тежко в стола си. Кръв господня, това беше ужасно. От гърлото му се изтръгна само шепот. Те знаят за нас. Глава 15. Иван Петровски погледна адреса, който му бе дала Катя. Тук е, Влад. Отбий. Владимир намери място за паркиране, недалеч от защитената къща в Ню Рошел. От двете страни на слабо осветената улица бяха наредени високи, тесни къщи с дървени фасади. Покрити веранди гледаха към малките дворове отпред. Повечето от къщите блестяха на светлината от прозорците си, но защитената къща беше тъмна.
Нямаше женски вампир, който Иван да уважава повече от Катя, и отново тя бе доказала, че струва теглото си в злато. Дългогодишен член на неговото руско сборище, Катя бе също толкова порочна, колкото и той. Тя беше тази, която откри и съблазни съдебния служител, който отговаряше за Шана Уилън. С него под свой контрол, Катя лесно бе устроила този капан. Иван инструктира Влад да остане в колата, а след това се придвижи към защитената къща с вампирска скорост. Той спря на задната врата и изчака Алек и Галина, едно от момичетата в харема му, да го настигнат. Те се промъкнаха в къщата. Изключителното им зрение им позволяваше да виждат в тъмното. Те минаха през кухнята и тръгнаха надолу по тесен коридор. В едната стая Иван намери Катя и съдебния служител на дивана. Тя бе възседнала с кута на мъжа, а полата й се беше вдигнала до ханша. «Забавляваш ли се?» попита Иван. «Катя свира мене. Скучно ми беше. Трябваше да правя нещо. Може ли аз?» Галина седна до служителя. Очите му бяха неподвижни. От раните на врата му течеше кръв. Иван махна с ръка пред лицето на служителя на реда. Нямаше реакция. Той бе изкушен да забие бележка на челото на човека, стая под наем. И така, къде е момичето Уилън? Катя се плъзна от скута на служителя върху краката си. Подгъвът на прилепналата и черна пола падна надолу, докосвайки върха на черните и сандали. Харесва ли ти? Тя застана в поза, целяща да подчертая цепката, която минаваше от едната страна на полата и стигаше до флионгата на бедрото й. С тази пола бе очевидно, че бикините на Катя липсват. Нейната бяла блуза без рукави падаше на гънки до кръста и излагаше голяма част от гърдите й на показ. Харесва ми. И то много. Но къде е Уилън? Иван погледна към часовника си. Бе 8:40. Трябваше да тръгнат след 10 минути. Щеше да отнеме само няколко минути да убие Шана Уилън, но той искаше първо да си поиграе с нея. Катя хвърли съчувствен поглед към лейтенанта на Иван. Бедният Алек. Винаги виждаш шефа си с жените му, но никога не ги опитваш, тя пъхна ръка под полата си и очерта контура на голия си задник. Алек се обърна с стиснати юмруци. Достатъчно, Катя. Защо тя се опитваше да предизвика проблеми между него и Алек? Беше трудно да се намери добра подкрепа тези дни от силни мъжки вампири, които биха следвали заповедите му, без да се забъркват с харема му. С течение на годините Иван бе екзекутирал твърде много вампири, задето се бяха забърквали с жените му. Не можеше да си позволи да губи повече. Той направи знак на зомбирания следовател. Предполагам, че Уилън е в подобно състояние. Къде е тя? Горе ли? Катя отстъпи назад с предпазлив поглед. Тя все още не е пристигнала. Какво? Иван тръгна към нея. Катя трепна. Явно очакваше той да я удари. Иван стисна ръката си. В тила му нарастваше напрежение и налягането се повишаваше, докато стана непоносимо. Когато изпука прешлените си, се чу ясен звук. Катя пребледня. Може би се боеше, че ще направи същото с нейното хубаво вратле. Тя наведе главата си. Аз съм съкрушена, че трябва да ви разочаровам, господарю мой, тя се върна към старата форма на обращение. Ти ми каза, че момичето Уилън ще бъде тук в 8:30. Какво стана с нея? Не знам. Бопи каза да дойде тук и тя се съгласи. Иван стисна зъби. И все пак я няма. Не, господарю мой. Опитала ли я да се свърже с него? Не. Бях планирал да се нахраня с нея преди проклетия бал. Иван започна да се разхожда из стаята. Планът му беше брилянтен. Не само щеше да направи $250 000, но и щеше да има удоволствието да гледа как Роман Драганести страда. Първо щеше да изсмуче момичето Уилън, след това щеше да отиде на бала у Драганести и да хвърли тялото в краката му. Докато Роман и немощните му приятели изпадаха в паника, Алек и Владимир щяха да се промъкнат, за да изпълнят големия финал на вечерта. Беше съвършен. Трябваше да бъде съвършен. Къде, по дяволите, бе това момиче? Той мразеше, когато храната му закъсняваше. Тъпа кучка. Иван изпъна врата си настрани. Катя се сви. Тя може да дойде. Може би закъснява. Не мога да чакам цяла нощ да се появи. Трябва да отидем на този смръдлив бал. Това е единственият ни шанс да влезем в Роматех без тези шотландци да ни спрат. Иван отиде до стената и я удари с юмрук. Сега ще трябва да отида на този проклет бал гладен. И там няма да има нищо,
което става за ядене. Аз също съм гладна, Галина издаде напред долната си устна. Като бивша проститутка от Украина, сексапилната червенокоска знаеше как да се цупи и моли. На Боб му остана доста кръв, предложи Катя. Аз хапнах съвсем малко. Ме. Вкусно, Галина го възседна и облиза устни. Иван погледна към часовника си. Имаме 5 минути, той наблюдаваше как Галина заби зъбите си в шията на следователя. Остави малко и за мен. Мъжът бе надживял полезността си. Грегори погледна часовника си. Почти 9 часа е. По-добре да отидем в балната зала. Роман стана от стола зад бюрото си. Той се ужасяваше от този бал. Как можеше да се забавлява, докато Шана бе в опасност? Само мисълта да пие газирана кръв караше стомахът му да се свива. И сега тези последни новини. Бащата на Шана беше ръководител на група, която искаше да го убие. Кръв Господня. Беше ли историята обречена да се повтори? Това твърде много приличаше на провала, който бе преживял в Лондон през 1862 година. Той беше срещнал красива, млада дама на име Елайза. Когато баща й бе разкрил тайната му, бе поискал от Роман да напусне страната. Той се бе съгласил, но се бе надявал, че Елайза ще разбере дилемата му и ще избяга с него в Америка. Така че той й бе доверил тайната си. На следващата вечер се бе събудил в отворения си ковчег с положен дървен кол върху гърдите му. Той бе отишъл, за да се изправи срещу бащата, но бе открил, че Елайза е оставила кола. Баща я бе спрял да го убие от страх, че други демонични същества ще потърсят отмъщение от семейството му. Отвратен от цялата тази работа, Роман бе изтрил спомените им за него. Жалко, че не можеше да изтрие и своите. Той бе започнал нов живот в Америка, но тъжната история го преследваше. Беше се заклел никога да не рискува отново и да се забърква с смъртна жена. И все пак Шана беше влязла в живота му и бе запълнила тъмните кътчета на сърцето му с надежда. Как ли ще реагира, ако научи истината? Дали и тя ще се опита да го убие, докато спи? Или може би просто ще изчака баща си да свърши тази работа? Как ЦРУ са научили истината за вампирите? Някой глупак трябва да е направил вампирски трик пред смъртните, без да изтрие паметта им след това. Каквото и да се е случило, това представляваше сериозен проблем. Той, Ангъс и Жан Люк щяха да прекарат по-голямата част от конференцията в обсъждане на решения и начини как да се справят с този проблем. Роман тръгна към балната зала, придружен от мъжете, които бяха в кабинета му. Иън, колко информация можеш да намериш за операция Колове? Колко агенти са в екипа? 5, заедно с бащата на Шана. Само 5. Попита Ангъс. Не е толкова лошо. Имате ли имената им? Може би можем да стигнем до тях. Роман трепна. Да убие бащата на Шана? Да, това със сигурност щеше да увеличи шансовете му за щастлива любовна история. Това няма никакъв смисъл, Жан Люк потупа бастуна на пода, докато вървеше. Никой смъртен не може да ни напада, докато сме будни. Можем веднага да поемем контрола над техните умове. Роман спря по средата на крачката. Какво беше това? Шана се бе показала забележително устойчива към контрола на дума. И способността й да чете мислите му, докато са свързани, беше обезпокоителна. Бе много възможно тя да има медиумни способности. Наследени медиумни способности. Кръв Господня. Екип от убийци на вампири, подкрепени от правителството, които биха могли да се противопоставят на контрола на дума. Това беше смущаващо. Сигурно планират да ни убият през деня, каза Ангъс. Ще трябва да тренирам повече дневна охрана. Господин Драганести работи по формула, която ще ни даде възможност да стоим будни през деня, Ласло погледна нервно към Роман. Може би не трябваше да го споменавам. Вярно ли е? Ангъс сграбчи рамото на Роман. Можеш ли да го направиш, друже? Така мисля, отвърна Роман. Все още не е тествана. Аз ще ти бъда опитно зайче, предложи Грегори с широка усмивка. Роман разтърси глава. Не мога да позволя да ти се случи нещо. Имам нужда от мъже като теб да управляват бизнеса, така че да мога да работя в лабораторията. Жан Люк отвори двойните врати на залата, след това с пъшкане се върна обратно в коридора. Меде, това е онази ужасна жена от ДВК. Мисля, че ни видя. Репортер ли е? Попита Роман. Не точно, Жан Люк потръпна. Това е Корки Карант.
Тя води предаването за знаменитости, наречено на живо с неживи. Ангъс се намръщи нетърпеливо. Защо е тук? Вие, момчета, сте знаменитости, Грегори им хвърли недоверчив поглед. Не знаете ли? Да, Ласло наведе главата си. Всички вие сте известни. Роман се намръщи. Неговите изобретения може да са променили света на вампирите, но той все още прекарваше дълги часове, работейки всяка вечер в лабораторията си. В действителност силно желаеше да бъде в лабораторията си точно в момента. Не й позволявайте да ви заблуди с усмивката си, предупреди Ангъс. Според моите разследвания тя веднъж е избягала от стаята за мъчения в Тауър на Хенри VIII Римско. Тогава се казваше Катрин Гарант. Казват, че тя е лично отговорна за изтръгването на признанието за кръвосмешение от брата на Ан Болейн. Жан Люк отхвърли тези сведения по обичайния за него начин. И сега тя работи за медиите. Но, разбира се. Момчетата и аз я наричаме Порки Имплант, и Ан бе посрещнат от въпросителни погледи. Знаете, Корки Карант, Порки Имплант. Това е шега. Харесва ми, Грегори вдигна ръце, сякаш държи два пъпеша. Тя има гигантски цици. Трябва да са фалшиви. Да, присъедини се Ян. Огромни са. Добре, Роман стисна зъби. Благодаря на всички за споделянето. Но остава фактът, че независимо от съмнителната биография на жената или дори още по-съмнителната й биология, ние не можем да останем и да се крием в този коридор цялата вечер. Да, Ангъс изправи рамене. Трябва да се изправим срещу дракона. Ян пое дълбоко дъх. Ние трябва да сме дракона. Двойните врати се отвориха. Мъжете се отдръпнаха назад, без да изпуснат дори едно кълбо дим. Ето ви и вас. Обяви жената дракон, а тъмните й очи блестяха победоносно. Не можете да ми избягате сега. Корки Карант даде знак на екипа си да заемат своите позиции. Двама мъже задържаха вратите отворени. Едър оператор управляваше дигитална камера, докато жена от екипа правеше довършителни штрихи на екипа на Корки в последната минута. Всеки от екипа носеше черни дънки и тениски, на които с бели букви пише ДВК. Гостите, облечени официално в черно и бяло, се събраха на тълпа зад репортерката, като ефективно блокираха пътя им за бягство. В капан сме. Единственият път за отстъпление, който Роман можеше да види, бе да се върне в кабинета си, но без съмнение ненаситната репортерка просто щеше да го последва там. Дори не си помисляйте да бягате, тя присви тъмните си очи към мъжете. Ще говорите. Това вероятно е била любимата й реплика като господарка на стаята за изтезания. Роман и Ангъс се спогледаха. Достатъчно. Репортерката отпрати гримьорката. Тя докосна миниатюрната слушалка в дясното си ухо и наклони глава, за да чуе нечий глас. В ефир сме след 30 секунди. Всички по местата, тя застана пред оператора, а черната й рокля разкриваше голяма част от огромния й бюст. Определено импланти. Тя трябва да е ходила при доктор Оберлинген в Цюрих. Той бе единственият съществуващ пластичен хирург вампир и срещу голям хонорар можеше да помогне на всеки себе подобен да прекара вечността, като изглежда млад и красив. Имплантите на репортерката вероятно и бяха помогнали да се здобие с престижната работа в ДВК. Дигиталният вампирски канал все още бе сравнително нова телевизия и всяка седмица биваше заливана с стотици обнадеждени вампири, всеки, от които мечтаеше да бъде следващата голяма звезда. Заснемането на вампири на филм бе невъзможно до появата на дигиталните камери. Сега дигиталните технологии бяха отворили цял нов свят на възможности и проблеми. В действителност Роман не би се изненадал, ако това бе начинът, по който ЦРУ бяха научили за съществуването им. Може би бяха открили тайната честота на ДВК, използвана за излъчването. Телефонът на Грегори звънна. Той вдигна и отстъпи. Ей, Конър, заговори той тихо. Какво става? Роман се фокусира върху едностранния разговор. Къща в Нюрошел. Попита Грегори. Какво се е случило? Операторът даде знак на репортерката и тя незабавно се оживи с 24-каратова усмивка. Аз съм Корки Карант с репортаж за наживо с неживи. Имаме специално угощение за вас тази вечер. Ние сме наживо от най-големия вампирски купон на годината. Сигурна съм, че искате да срещнете знаменитостите на вечерта. Тя посочи Ангъс МакКей и разказа някои факти за него, а след това направи същото и за Жан Люк Ешарп.
Роман се обърна, за да улови откази от телефонния разговор на Грегори. Сигурен ли си? Прошепна той. Смърт. Роман преглътна. Дали говореха за Шана? Умът му визуализира картина на безжизненото и тяло. Не, не неговата Шана. Роман драга нести. Репортерката застана пред него. Имам хиляди зрители, които ще се радват да се запознаят с вас. Моментът не е подходящ, госпожица имплант, Роман усети как Жан-Люк го сръга в гърба с бастуна си. Порки. Не, искам да кажа. Мамка му, как, по дяволите, и беше името? Очите на репортерката светнаха като драконски огън. Усмивката й премина в ръмжене. Мадмоазел Карант, прекъсна го Жан-Люк. Ще ми доставите ли удоволствието на първия танц? Но, да, разбира се, Корки изпрати порочна усмивка към камерата, докато увиваше ръката си около тази на Жан-Люк. Това е мечтата на всяка жена, да танцува с великия господар на западноевропейското сборище. Та той е истинска кралска особа. Тя се движеше из балната зала с Жан-Люк. Роман отиде при Грегори. Какво се е случило? Кажи ми. Ангъс се присъедини към тях, следван от Иан Ласло. Грегори пъхна телефона в джоба си. Конър е проследил Иван Петровски до някаква къща в Нюрошел. Иван и приятелите му влезли вътре. Конър помислил, че може да държат Шана там, така че обиколил отзад, повдигнал прозорец на втория етаж и се телепортирал вътре. Нервите на Роман бяха опънати. Тя била ли е там? Не, отговори Грегори. Всички стаи на горния етаж са били празни. Роман изпусна въздишка на облегчение. Но са имали смъртен пленник на първия етаж, продължи Грегори. Конър ги подслушал. Иван бил бесен, че Шана не се е появила. Тогава убили смъртния. Конър е силно разстроен, защото могъл само да слуша. Знаел, че не може да победи четирима вампири сам. Мръсник, промърмори Ангъс. Конър чул да получават обаждане, а след това всички се втурнали към входната врата. Отишъл на долния етаж и намерил жертвата им. Районен следовател. Божия кръв, намръщи се Роман. Вероятно той е поддържал връзка с Шана. По дяволите, промърмори Ангъс. Нищо чудно, че ЦРУ не иска мъртви. Вампири като Петровски ни създават лошо име. Аз не искам да нараня никого, Ласло въртеше едно от копчетата на смокинга си. Не можем ли да убедим ЦРУ, че някои от нас са миролюбиви? Ще трябва да опитаме, Ангъс скръсти ръце пред широкия си граден кош. И ако не поискат да повярват, че сме миролюбиви, тогава ще трябва да убием копелетата. Аха, кимна Иан. Роман се намръщи. Някак си шотландската им логика му убягваше. Е, къде е Конър сега? Пътува насам, отговори Грегори. Така, относно Петровски. Конър го е чул да говори за нещо, което планира да направи тук. Опа, трябва да се приготвим, Ангъс закрачи към балната зала. Роман чакаше до вратата. Групата свиреше валс. Вампирски двойки се въртяха наоколо из балната зала. Жан-Люк и репортерката танцуваха, а господарят на френското сборище стрелкаше Роман с сърдити погледи. Ангъс даваше инструкции на един полк от шотландци въгъла на залата. Иван Петровски бе на път да предизвика проблеми. Поне знаеха за това от известно време. Това, което караше Роман да се поголее от тревога, бе неизвестното. Къде, по дяволите, беше Шана? Часовникът на таблото на таксито показваше 8:50. Шана закъсняваше, но поне не я следяха вече. Благодарение на шофьорските умения на таксиметровия шофьор Оринго бяха отклонили черния джип от преследването. Това е улицата, Шана погледна листа хартия, на който бе написала адреса, 5267. Виждате ли го? Улицата беше слабо осветена и това правеше четенето на номерата на къщите трудно. Те подминаха една, която беше изцяло тъмна. Оринго намали. Мисля, че е тази. Тъмната. Защо Боб би чакал в тъмното? Ледени тръпки на съмнение гаделичкаха врата на Шана. Боб звучеше странно по телефона. Оринго отби и паркира. До тук сме. 50 долара допълнително, нали? Да, Шана извади портфейла от чантата си. Тя погледна отново към тъмната къща. Изглежда ли ти безопасно? Изглежда ми празна, Оринго отхапа от сандвича си с пастърма, след това се извъртя на седалката, за да я погледне. Искате ли да отидете някъде другаде? Тя преглътна тежко. Не знам къде другаде да отида, тя огледа района.
Имаше няколко паркирани коли по улицата. Дали това беше черен седан? Гаделичкането по врата и се спусна надолу по гръбнака. Можеш ли да минеш покрай тази черна кола? Добре, Оринго продължи нагоре по улицата и бавно подмина седана. Шана надзърна от задната седалка. Зад вулана на седана седеше мъж. О, Боже! Той бе същият човек, който псуваше на руски език пред къщата на Роман. Той се взря в нея, а очите му се присвиха. Шана му обърна гръб. Карай! Бързо! Оринго настъпи педала на гъста. Гумите засвириха. Шана погледна назад. Руснакът крещеше по мобилния телефон. Оринго стигна края на улицата и сви вляво, отрязвайки гледката й. По дяволите, руснаците бяха намерили безопасната къща. Къде, по дяволите, можеше да отиде сега? Ах, тя се отпусна в седалката и покри лицето си. Добре ли сте, госпожице? Аз трябва да помисля, приятел, тя се нуждаеше от приятел. Някой, който можеше да я скрие и да й заеме малко пари. Мисли, тя потупа челото с дланта си. Не можеше да отиде далеч. Нямаше почти никакви парични средства. Приятел, някъде наблизо. Радинка. Шана се изправи. Какво? Оринго й хвърли притеснен поглед в огледалото за обратно виждане. Можеш ли да ме закараш в Роматех Индъстрис? Тя ровеше из чантата си и извади листа, който бе цитирала по-рано. Ето адреса. Точно след White Points, тя се наведе напред, за да го покаже на Оринго. Добре. Няма проблем, госпожице. Шана се облегна в седалката си. Радинка щеше да й помогне. Тя беше мила и съчувствена. И беше казала, че работи вечер в Роматех. Щеше да има и охрана в сградата. И много хора, работещи там. Включително Роман Драганести. Шана потръпна. Нямаше начин да поиска помощ от този женкар. Щеше да обясни на Радинка, че няма желание да вижда Роман отново. Тя се нуждаеше само от сигурно място, за да се скрие, докато успее да се свърже с офиса на районния следовател сутринта. Горкият Боб. Надяваше се той е добре. Споменът за руснака в черния седан, караше кожата й да настръхва. Тя надникна през задния прозорец. Следват ли ни? Не мисля, каза Оринго. Имахме добро предимство. Господи, надявам се да е така. Това ми напомня за лов в саваната. Обичам лова. Това е моето име, нали знаете? Оринго означава който обича да ловува. Шана обви ръце около себе си. Как се чувстваш от страната на плячката? Той се засмя и внезапно направи десен завой. Не се тревожете. Ако черният автомобил се появи, ще им се измъкна. Скоро пристигнаха пред Роматех. От предната порта на главния вход до сградата се извиваше дълга алея. След това завиваше обратно през грижливо поддържаната градина към предната порта. Алеята за автомобили бе напълно задръстена с черни лимузини. Да се наредя ли? Попита Оринго. Шана погледна тревожно опашката от автомобили. Какво, по дяволите, ставаше? Да заседнат в трафик без път за бягство, не изглеждаше много добра идея. Не, ще сляза тук. Оринго отби отстрани на пътя. Сигурно нещо голямо се случва вътре. Предполагам, че е така, колкото повече, толкова по-весело. Множеството хора може да бяха най-добрата сигурност в момента. Руснаците не биха искали цял куп свидетели. Ето, тя подаде парите на Оринго. Благодаря, госпожице. Иска ми се да ви дам повече. Толкова съм ви благодарна за помощта, но нямам повече пари. Оринго се усмихна, а белите му зъби проблеснаха в тъмното. Няма проблем. Не съм се забавлявал толкова много, откакто дойдох в Америка. Пазете се, Шана взе дамската и голямата пазарска чанта, а след това се втурна към главния вход на Роматех. Стой! Охраната излезе от кабинката. Шотландец. Шана замръзна, докато си спомняше отворените ковчези, запечатани в ума й. Не мисли за това. Просто намери Радинка. Килтът на шотландеца бе в тъмно-сиво и бяло каре. Той я изгледа подозрително. Не сте облечена в черно и бяло. Не думай. Да нямаше закон срещу ярко розовото. Тук съм, за да се срещна с Радинка Холштайн. Можете ли да й кажете, че Шана Уилън е тук? Очите на шотландеца се разшириха. Мили Боже, вие сте тази, която търсят. Не мърдайте, девойче. Стойте тук. Той влезе в кабинката и грабна телефона. Шана се наклони, наблюдавайки лимузините.
От кога изследователските лаборатории правеха лъскави партита? Тя си поедах. На улицата за допашката от автомобили се подреди черен седан. Мамка му. Тя се обърна и се втурна към входа. Можеше само да се надява, вътре да има цял полк от въоръжени шотландци. Забрави проклетите ковчези. Докато те бяха на нейна страна, тя щеше да успее да забрави ковчезите. Е, не съвсем. Шана се отправи към входната врата, където от лимузините слизаха мъже и жени, облечени в черно и бяло вечерно облекло. Те насочиха носовете си към нея. Няколко от тях дори подушиха въздуха, сякаш тя имаше странна миризма. Каква сбирщина от сноби, помисли си Шана, докато влизаше вътре. Широкото фоайе беше пълно с елегантни мъже и жени, които разговаряха, събрани в групи. Тя се мушна около тях, наясно с горделивите погледи, които хвърляха към нея. По дяволите, почувства се така, сякаш се появява на абитуриентски бал, облечена в грозни дрипи. Тя забеляза двойка двукрили врати от дясно. Те бяха отворени, а крилата им бяха подпрени от големи растения в саксии. От стаята се носеха музика и бръмчене на гласове. Тя си проправи път към вратите. Изведнъж видя група шотландци да маршируват надолу по коридора. Тя се плъзна зад вратата и саксийното растение. Те се разпръснаха и се заеха да претърсват предния вход. Смъртната ли търсите? Попита един побелял мъж в смокинг. Смъртна? Да, отговори един от шотландците. Тя влезе ли? Да, отговори побелелият мъж. Носи ужасни дрехи. Определено е смъртна, добави неговата дама, като подуши въздуха. Винаги можеш ги да надушиш. О, моля те. Докато богатите сноби държаха шотландците заети, Шана се промъкна през вратите и се озова в балната зала. Двойките, облечени в черно и бяло, танцуваха менует от 18 век. Други гости обикаляха, бъбреха и отпиваха от чашите си. Тя си проби път през тълпата. Хората се обръщаха, за да я зяпат. Страхотно! С нейните ярко-розови дрехи, тя сякаш рекламираше неканеният си статут, за да бъде видяна от всички. Трябваше да намери Радинка бързо. Тя премина покрай маса с гигантска ледена скулптура на прилеп. Прилеп? Не беше октомври. Кой правеше прилепи през пролетта? Тя замръзна от шок, когато забеляза отворен ковчег зад масата. Използваше се като гигантска ледена ракла. Колко по-извратено можеше да стане? Тя продължи пътя си през тълпата. Къде, по дяволите, бе Радинка? И този, който се качваше на сцената, Роман ли беше? Той със сигурност не можеше да я види. Тя се скри зад широките гърди на мъж, облечен в черна тениска. ДВК. Той държеше дигитална камера. Ти си, мъжът даде знак на жена с огромни гърди. Аз съм Корки Карантот на живо с неживи. Какви вълнуваща вечер. Както можете да видите зад мен, репортерката посочи сцената. Роман Драганести е на път да ни поздрави на 23-я годишен откриващ бал. Както знаете, Роман е главен изпълнителен директор на Роматех, изобретател на фюжън кухня, както и господарят на най-голямото сборище в Северна Америка. Сборище? Кой се срещаше в сборища? Вещиците? Шана се огледа. Дали всички тези хора бяха вещици? Това би обяснило черните дрехи и страховитите подробности като хладилни ковчези. Желаете ли питие? Пред нея спря сервитьор, който държеше черен поднос с чаши. И той ли беше вещер? И Радинка? И Роман? Имате ли нещо леко? Да, последното изобретение на господин Драганести, сервитьорът и подаде винена чаша. Да ви е сладко, той продължи нататък. Шана погледна надолу към чашата си. Течността вътре беше червена. Вниманието й бе привлечено от гласа на Роман. Господи, той звучеше секси. Копелето мръсно. Бих искал да приветствам всички в Роматех Индъстрис, очите му оглеждаха тълпата. Шана се опита да се смали възможно най-много зад човека от ДВК, но с това проклето ярко-розово все едно изстрелваше фойерверки. И на годишния откриващ. Роман спря. Шана надзърна иззад човека от ДВК. Мили Боже, Роман гледаше право към нея. Той направи знак с ръка и ян се качи на сцената. Младият шотландец се обърна и я забеляза. Той забърза надолу по стълбите и тръгна към нея. Бал, завърши Роман. Забавлявайте се. Той последва Иън надолу по стълбите. О, чудесно! Възкликна репортерката. Роман Драганести идва насам. Нека поговорим с него. О, Роман! По дяволите!
Какво трябваше да направи сега? Да се довери на шотландец, който спи в ковчег? Да се довери на Женкаре Роман, който явно е някакъв магиосник? Мъжът от ДВК отстъпи назад и се блъсна в нея. О, извинете. Няма проблем, промърмори тя. Изведнъж тя си спомни летящия прилеп по телевизията и лозунга на ДВК. Денонощно, защото винаги е нощ някъде по света. Винаги е нощ ли? Дали това е някаква вещерска мрежа? Какво означава абревиатурата ДВК? Мъжът изсумтя. Къде сте били през последните 5 години? Очите му се присвиха. Чакай малко. Ти си смъртна. Какво правиш тук? Шана преглътна. Ако тя е единственият смъртен наоколо, тогава какви са тези хора? Тя отстъпи крачка. Какво означава ДВК? Мъжът се усмихна бавно. Дигитален вампирски канал. Тя ахна. Не, това трябва да е някаква извратена шега. Вампирите не съществуват. Иън се протегна към нея. Елате с мен, госпожице Уилън. Тук не сте в безопасност. Тя изтръпна. Стой далеч от мен. Аз знам къде спите. Ковчези, вампирите спяха в ковчези. Той се намръщи. Сега дайте ми тази чаша. Ще ви заведа до кухнята за някаква истинска храна. Истинска храна? Тогава, какво е това? Шана вдигна чашата си и подуши течността. Кръв. Тя изпищя и хвърли чашата настрани. Стъклото се разби на пода и разплиска кръв навсякъде. Една жена изпищя. Виж какво направи. Петна от кръв по новата ми бяла рокля. Ах, ти! Тя се втренчи в Шана и изсъска. Шана отстъпи назад. Тя се огледа. Навсякъде хората пиеха от винени чаши. Пиеха кръв. Тя стисна чантата пред гърдите си. Вампири. Шана, моля те, Роман се приближи до нея бавно. Ела с мен. Мога да те защитя. Тя притисна треперещата си ръка към устата си. Ти. Ти също си един от тях, той дори беше с черно на метало като Дракула. Мъжът от ДВК извика. Корки, трябва да видиш това. Репортерката си проправи път през тълпата. Имахме вълнуващо ново развитие. Смъртен е нахлул на вампирския бал. Тя бутна микрофона в лицето на Шана. Кажи ми, какво е чувството да се озовеш, заобиколена от гладни вампири? Върви по дяволите. Шана се обърна, но там, на вратата, стояха руснаците. Ти идваш с мен, Романя сграбчи в желязна хватка и уви на металото си около тях двамата. Всичко стана черно. Глава 16. В един миг на пълен ужас Шана не можеше да усети земята под краката си. Тя се носеше, объркана и замаяна, но бе наясно, че е в прегръдките на Роман Драганести. Обгърна я мрак, който я обърка и оплаши. Последва внезапен сблъсък и тя застана права. Не, препъваше се. Внимателно, той я държеше за ръката. Щом свали пелерината, студеният вятър погали страните и я обгради с ароматна земя, бори цветя. Бяха навън. В градината на Роматех. Неясният пейзаж бе слабо осветен и се виждаха очертанията на храсти и дървета, които хвърляха зловещи сенки около моравата. Как се бе озовала тук? И бе сама с Роман Драганести. Роман, който? О, Боже, тя не искаше да мисли за това. Не можеше да бъде истина. Тя се отдръпна от него и маратонките и се подхлъзнаха на камъчетата от градинската пътека. Не бяха отишли много далече, можеше да види ярко осветената бална зала през прозорците. Как? Ние как? Телепортиране, отвърна тихо той. Това бе най-бързият начин да те измъкна оттам. Сигурно е някой вампирски трик, което означава, че само истински вампир може да го прави. Някой като... Роман. Шана потрепери. Не можеше да е истина. Тя никога не бе вярвала в съвременната представа за романтичния вампир. Едно дяволско създание по своята същност би трябвало да изглежда противно. Със сигурност, вампирите бяха отвратителни същества с зеленясала, разядена плът и огромни ногти. Да не споменаваме лошия дъх, който можеше да повали дори бик. Те не можеха да изглеждат толкова прекрасни и секси, като Роман. Не можеха да целуват като него. О, Боже мой, тя го бе целунала. Тя бе пъхнала езика си в чудовище от ада. О, Боже, това щеше да звучи страхотно в изповедалнята. Кажете 2 пъти Аве Мария и избягвайте по-нататъчни контакти с изчадието адово. Тя стъпи на тревата в сянката на едно дърво. Можеше да види само силуета му в тъмното. Черната му пелерина се раздвижи от студения вятър.
Без да мисли, тя се спусна в луд бяг към светлините на главната порта. Бягаше, колкото сила има, без да позволява тежестта на брезентовата торба и чантата й да я забавят. Адреналинът ти се повиши, надеждата за бягство се увеличаваше, увеличаваше. Още няколко метри. Нещо се размърда около нея. В тъмното се появи неясно петно, което спря точно пред нея. Роман. Шана се подхлъзна, докато се опитваше да се спре, за да избегне сблъсъка с него. Тя едва си поемаше дъх. Той дори не изглеждаше задъхан. Тя се присви, за да вземе глътка въздух. Не е възможно да ме надбягаш. Забелязах, Шана го погледна предпазливо. Грешката е моя. Току-що осъзнах, че не трябва да правя нищо, което да разпали апетита ти. Не трябва да се тревожиш за това. Аз не. Не хапеш. Не правиш ли точно това? Образът на вълчия зъб проблесна в ума й. О, Боже! Зъбът, който имплантирах. Наистина е бил твой? Да. Благодаря ти, че ми помогна. Тя изсумтя. Ще ти пратя сметката, Шана вдигна глава, за да погледне звездите. Не е възможно това да ми се случва. Не можем да останем тук, той посочи към балната зала. Руснаците може да ни видят. Ела, той се приближи към нея. Тя отскочи назад. Никъде не отивам с теб. Нямаш друг избор. Ти си мислиш така, тя премести торбата на рамото си и отвори чантата си. В погледа му се четяха раздразнение и нетърпение. Не можеш да ме застреляш. Разбира се, че мога. Дори няма да ме обвинят в убийство. Ти вече си мъртъв, тя извади беретата. Само след миг той я издърпа от ръката и я захвърли в цветната леха. Как смееш? Това ми трябва за защита. Няма да те предпази. Само аз мога да го направя. О, не си ли високомерен? Проблемът е, че не искам нищо от теб. Особено белези от зъби, тя чу разочарованият му стон. Значи му лазеше по нервите. Ами зле за него. Той на свой ред подлагаше на изпитание способността и да остане с всичкия си. Той посочи с пръст към балната зала. Не видя ли руснаците вътре? Водачът им е Иван Петровски и мафиотите са го наели да те убие. Той е професионален убиец, при това доста добър. Шана отстъпи назад, потръпвайки, щом студеният разроши косата й. Дошъл е на партито ти. Ти го познаваш. Обичая да се канят всички господари на сборища, Роман се придвижи към нея. Руснаците са платили на вампир да те убие. Единствената ти надежда за оцеляване е с помощта на друг вампир. Моята. Тя пое рязко дъх. Той призна ужасната истина за себе си. Тя не можеше вече да го отрича, въпреки че отчаяно и се искаше. Истината просто бе прекалено ужасяваща. Трябва да тръгваме, той я сграбчи бързо. Преди Шана да може да възрази, пред погледа и причерня. Чувството на дезориентация бе ужасяващо. Тя не можеше да усеща тялото си. Когато отново се почувства нормално, вече стоеше в тъмна стая. Препъна се и отново възвърна равновесието си. Внимателно, Роман бе зад нея. Необходимо е малко време, за да свикнеш с телепортирането. Тя избута ръцете му от себе си. Никога повече не ми прави това. Не ми харесва. Добре. Тогава ще вървим, той я хвана за лакътя. Престани, тя издърпа ръката си. Никъде не отивам с теб. Не чу ли това, което ти казах? Аз съм единственият ти шанс да се измъкнеш от Петровски. Не съм безпомощна. Справям се доста добре и сама. И мога да получа помощ от правителството. Имаш предвид съдебния служител в Нюрошел. Той е мъртъв, Шана. Тя ахна. Боб бе мъртъв. Чакай малко. Откъде знаеш? Накарах Конър да наблюдава къщата на Петровски в Бруклин. Той проследи руснаците до Нюрошел и намери свръзката ти там. Следователят не е имал шанс срещу група вампири. Нито пък ти ще имаш. Шана преглътна трудно. Горкият Боб. Какво трябваше да направи сега? Търсих те навсякъде, той докосна ръката й. Остави ме да ти помогна. Тя потръпна от усещането на пръстите му, които се плъзгаха по ръката й. Не че я отблъскваше. Имаше точно обратният ефект. Това й напомни колко решен бе той да я спаси, колко мил и грижовен бе, колко сладък и щедър. Желанието му да й помогне бе искрено. Дълбоко в себе си тя знаеше това, макар и да бе замаяна от шока на най-новите си открития. Как можеше да приеме помощта му сега, когато знаеше истината? Как можеше да откаже? Нямаше ли поговорка, която казваше, че клин клин избива?
Може би същото се отнасяше и за вампирите. Божичко, какво си мислеше? Да се довери на вампир? За тях тя бе храна, по дяволите. Специалитетът на вечерта. Това истинският цвят на косата ти ли е? Тихо попита той. А? Шана не бе забелязала, че той се е приближил и се взираше в нея твърде съсредоточено. Сякаш бе гладен. Винаги съм знал, че кафявият не е естественият ти цвят, той докосна кичур коса на рамото й. Този ли е естественият? Не, тя отстъпи назад и отметна косата за рамото си. Страхотно. Току-що бе открила шията си. Какъв е? Защо обсъждаме цвета на косата ми? Гласът ти трепна и се повиши. Да не би проклетите блондинки да имат по-добър вкус. Реших, че една безопасна, обикновена тема ще успокои нервите ти. Ами не свърши работа. Все още не мога да превъзмогна факта, че си кръвопиещ демон от ада. Той се сепна. О, страхотно! Нарани чувствата му. Но, по дяволите, тя имаше пълно право да бъде разстроена. Тогава защо се чувстваше лошо, че се нахвърли срещу него? Тя прочисти гърлото си. Може би бях твърде рязка. Описанието ти е правилно в основни линии. Въпреки това, тъй като не съм роден в ада, не е уместно да се каже, че идвам оттам. Силуетът му се придвижи бавно през стаята. Макар че може да се спори по въпроса дали в момента не се намирам там. Ох, наистина го бе наранила. Аз съжалявам. Последва дълга пауза. Най-накрая той отвърна. Не ми е нужно извинението ти. Ти нямаш вина за това. И определено не се нуждая от съжалението ти. Отново ох. Не се справяше много добре. Но все пак нямаше много опит в разговорите с демони. Ами, може ли да светнем лампите? Не, ще се виждаме през прозореца и Петровски ще разбере, че сме тук. Къде сме? В лабораторията ми. Има изглед към градината. Странни миризми се носеха из стаята, почистващ антисептик и нещо сладникаво и метално. Кръв. Стомахът на Шана се сви. Разбира се, той работеше с кръв. Бе създателят на синтетичната кръв. И също така консуматор. Тя потрепери. Но ако изкуствената кръв, която бе създал, служеше за храна на вампирите, тогава тези вампири не се хранеха вече от хората. Роман спасяваше живота на хората по два различни начина. Значи си оставаше герой. И все пак си оставаше демон-кръвопиец. Как можеше да приеме това? Част от нея бе отвратена, но друга част искаше да се протегне към него и да му каже, че не е толкова лош, като за вампир. С глух стон тя осъзна, че не му трябваше нейната компания. Той си имаше 10 жени вампири вкъщи, които да му правят компания през самотните нощи. 11, като включим и Симон. Той отвори врата към слабо осветен коридор. За първи път, откакто напусна балната зала, можеше да види изражението му. Той изглеждаше пребледнял. Напрегнат. Ядосен. Последвай ме, ако обичаш, той пристъпи в коридора. Шана тръгна бавно към него. Къде ме водиш? Тя надникна през вратата. Коридорът бе празен. Той не й отговори. Не погледна към нея. Вместо това се огледа из коридора, сякаш очакваше лошите да се появят всеки миг. С силата да се телепортират, те вероятно можеха да се пръкнат без предупреждение. Роман бе прав. Единственият и шанс да преживее покушенията срещу нея от страна на вампирите, без помощта на друг вампир. С негова помощ. Добре. Да тръгваме, тя го последва надолу по коридора. Той се запъти към асансьора, пелерината му се вееше след него. Тук в Роматех имаме подземна стая, изградена от сребро. Нито един вампир не може да се телепортира през стените й. Там ще си в безопасност. О, Шана стоеше пред асансьора и зяпаше долния бутон. Предполагам, че среброто е като криптонит звезда за вас. Звезда криптонитът е въображаем материал в митологията за Супермен, който предизвиква крайна физическа слабост у него. Затова думата криптонит се използва в обикновената реч, като синоним на слабо място. Б. П. Р. Да, вратата на асансьора се отвори. Роман я задържа отворена и посочи рязко да влезе. Тя се поколеба и той стисна зъби. Трябва да ми се довериш. Знам. Опитвам се. Затова ли ми даде онова сребърно разпятие? За да ме пази от руските вампири? Да, на лицето му се изписа болка. И от мен. Тя остана с отворена уста. Дали е бил изкушен да я ухапе? Той присви очи. Идваш ли? Тя преглътна трудно.
Какъв избор имаше? Шана пристъпи в асансьора. Той пусна вратите и те се затвориха с свистене. Тя застана настрани от него, загледана в бутоните. Той е все още същият мъж, който познаваше преди. Той е същият мъж. Вече не ми вярваш, нали? Тя пое рязко въздух. Опитвам се. Той се загледа намръщено в нея. Никога не бих те наранил. Внезапно гневът ти изплува на повърхността. Ти ме нарани, Роман. Имаше наглостта да. Да флиртуваш с мен и да ме целуваш, когато живееш с 10 любовници. И отгоре на всичко, сякаш това не бе достатъчно, открих, че ти си. Си. Вампир. Демонично същество, което е обмислило да ме ухапе. Той се обърна към нея. Очите му бяха станали тъмни като лъскаво злато. Знаех си, че това ще се случи. Сега искаш да ме убиеш, нали? Шана премига. Да го убие. Кол или сребърно острие в сърцето е най-добрият начин да се отървеш от мен, той пристъпи към нея и посочи мястото на гърдите си. Това е сърцето ми, или поне това, което е останало от него. Тя се загледа в широките му гърди. Мили Боже, тя бе поставила главата си там. Дори го бе целувала и той бе сладък на вкус и толкова жив. Как можеше да е мъртъв? Той взе ръката и я постави върху гърдите си. Мястото е точно тук. Можеш ли да го запомниш? Трябва да изчакаш, докато заспя. Тогава ще съм напълно безпомощен. Престани, тя издърпа ръката си. Защо? Той се наведе по-близо. Не искаш ли да убиеш кръвожадния демон от ада? Престани. Никога няма да мога да те нараня. О, но ти вече го направи, Шана. Дъхът изсекна. Тя се обърна настрана, когато очите й се изпълниха с горещи сълзи. Вратите на асансьора се отвориха. Той се запъти надолу по тъмния коридор. Тя се поколеба. Какво трябваше да прави сега? Не беше ли достатъчно, че животът ти беше в опасност? А сега и сърцето я болеше по съвсем различна причина. Тя се опитваше да разбере, опитваше се да приеме истината за Роман. Наистина я бе грижа за него, но от това нещата ставаха още по-зле. Нараняваше го, когато той се опитваше да й помогне. Но, по дяволите, това нараняваше и нея. Тя си бе мислила, че той е идеалният мъж. Как можеше да има, каквато и да било връзка с него сега? И той не се нуждаеше от нея. Вкъщи си имаше 10 жени от собствения си вид. Те вероятно го познаваха от векове. Тя го познаваше само от няколко дни. Как можеше да се състезава с това? Тя пристъпи бавно в коридора. Той стоеше пред масивна врата и набираше кода на клавиатурата. Това ли е сребърната стая? Да, той допря челото си към устройството. Сноп червена светлина сканира очите му. Той отвори тежката метална врата и посочи да влезе. Тук ще си в безопасност. Тя пристъпи в стаята. Беше малък апартамент, състоящ се от спалня и кухня. През отворената врата тя забеляза баня. Шана остави торбите си на кухненската маса. След това забеляза, че Роман бе влязъл в стаята. Той свали пелерината си и я приметна през ръце. Какво правиш? Тази страна на вратата е облицована с сребро. Може да изгори кожата ми, използвайки пелерината, за да се предпази, той затвори вратата. След това заключи и спусна резето. Тук с мен ли ще останеш? Той погледна към нея. Страх те е, че ще те ухапя ли? Ами може би. Рано или късно ще огладнееш. Не се храня от смъртни, каза той през стиснати зъби. Роман се запъти към кухнята, взе една бутилка от хладилника и я постави в микровълновата. Значи беше гладен, осъзна Шана и направи гримаса. Или може би яде, когато е разстроен. Като нея. Някак си мислите по въпроса за емоционалното хранене не изглеждаха на място в момента. Тя предпочиташе да е сит. Спомени за кухнята в къщата на Роман изплуваха в съзнанието й. Конър, който се опитваше да я държи надалеч от хладилника. Конариан, загряващи своите протеинови напитки в микровълновата. Момичетата от харема, които пиеха червена напитка от чашите си за вино. Мили Боже, през цялото време е била пред очите й. Вълчият зъб. Ковчезите в мазето. Роман, спящ като труп в леглото й. Той наистина е бил мъртъв. Все още бе мъртъв, въпреки че вървеше и говореше. И целуваше като. Като дявол. Не мога да повярвам, че това ми се случва, тя се настани на ръба на леглото. Но наистина се случваше. Беше истина. Микровълновата извъня. Роман извади бутилката и напълни една чаша с топла кръв. Шана потрепери.
Той отпи глътка и се обърна към нея. Аз съм господар на сборището. Това означава, че лично съм отговорен за членовете му. Като те защитавам, предизвиквам стария си враг Иван Петровски, руснакът вампир, който иска да те убие. Той иска да обяви война на моето сборище. Роман се запъти към един обикновен стол и постави питието си на малка масичка до него. Той прокара пръст по ръба на чашата. Съжалявам, че не ти казах всичко, но си мислех, че колкото по-малко знаеш, ще е толкова по-добре. Шана не знаеше какво да каже, затова си стоеше там и го наблюдаваше как сяда в стола. Той разхлаби вратовръзката си, докато черната куприна не се развърза. Роман изглеждаше толкова нормален и толкова жив, докато говореше за хората, за които бе отговорен. Той се наклони на една страна, подпря челото на ръката си и го потърка. Изглеждаше изморен. Все пак той бе отговорен за огромен бизнес и очевидно за голяма група от последователи. И сега те бяха в опасност заради нея. Това, че ме защитаваш, ти причинява проблеми. Не, той завъртя стола си и погледна към нея. Връждата между мен и Петровски е от векове. И това, да те пазя, ми донесе най-голямата радост, която съм чувствал от много дълго време. Тя преглътна и очите и се напълниха с нови сълзи. Господ да е на помощ, тя също се наслаждаваше на времето им заедно. Обичаше да го кара да се смее. Обичаше да бъде в прегръдките му. Обичаше всичко в него, докато не откри приятелките му, които живееха с него. Тя ахна тихо, когато осъзна, че главният източник на гнева и бе съсредоточен около харема му. Можеше да разбере защо не е казал, че е вампир. Кой би искал да признае, че е демон? Освен това той трябваше да защитава и други, не само себе си. Имаше цяло сборище, което трябваше да пази. Нежеланието му да й се довери, бе разбираемо. И можеше да бъде простено. И това, че бе демон, ами това може да се тълкува по много начини. Все пак той спасяваше милиони човешки животи всеки ден с синтетичната си кръв. И защитаваше още, като осигуряваше друг източник за хранене за вампирите. В сърцето си тя знаеше, че в Роман няма нищо зло. Иначе никога нямаше да бъде толкова привлечена от него. Не, проблемът беше харемът. Мили Боже, тя бе готова да му прости за всичко друго, но не и това. Защо не можеше да го приеме? Тя затвори очи, от които сълзите заплашваха да прелеят. Това беше просто ревност. Тя го искаше за себе си. Но той бе вампир. Не можеше да го има никога. Тя погледна към него. Той все още я наблюдаваше, но сега го правеше, докато отпиваше от кръвта. О, Божичко! Какво можеше да каже? Тя премига, за да спре сълзите и успокои нервите си. Хубава стая. Защо си я направил? Имаше няколко опита за покушение срещу мен. Ангъс Маккей проектира тази стая, като убежище от бунтовниците. Бунтовниците. Така ги наричаме ние. Те се наричат истинските, но в действителност не са нищо повече от терористи. Те са тайно общество, което вярва, че сатаната им дава право да се хранят от смъртните, Роман вдигна чашата си. За тях пиенето на синтетична кръв е нещо отвратително. О, и тъй като ти си я изобретил, не те харесват особено. Той се усмихна леко. Не, не са големи почитатели и на Роматех. Хвърляха няколко гранати по нас през последните години. Затова имам толкова охрана тук и вкъщи. Охрана, състояща се от вампири, които спяха в ковчези в обща спалня. Шана се обгърна с ръце, докато новата реалност достигна до съзнанието й. Роман приключи с питието си и се запъти към кухнята. Изплакна чашата и я остави в мивката. Искаш да кажеш, че има два вида вампири, бунтовниците, които са лошите момчета и се хранят от смъртните, и добрите като теб. Роман подпря длани на мраморния плод с гръб към нея. Той изглеждаше напълно неподвижен, макар тя да знаеше, че диша бързо, докато се бореше с някакъв вътрешен демон. С себе си. Той удари си умрук по мрамора толкова внезапно, че тя подскочи. Той се завъртя към нея, лицето му стана сурово, очите му блестяха. Той се запъти към нея. Никога не прави грешката да мислиш, че съм добър. Извършил съм повече престъпления, отколкото можеш да си представиш. Убивал съм хладнокръвно. Превърнал съм стотици смъртни във вампири. Обрекох безсмъртните им души на вечност в ада. Шана застина неподвижно, разтърсена до дъното на душата си, вледенена от силата в погледа му. Убиец. Създател на вампири.
Мили Боже, ако искаше да я изплаши, се справяше отлично. Тя скочи на крака и хукна към вратата. Успя да отвори двете ключалки, преди той да я сграбчи изотзад. Не, по дяволите, той я бутна настрани и заключи първата ключалка. Той издърпа ръката си с свистене. Шана видя белега, появил се върху пръстите му и усети ужасната миризма на изгорена плът. Какво? Стискайки зъби, той се протегна за втората ключалка. Спри! Тя отблъсна ръката му и заключи сама. Боже, какво правеше? Той постави наранената ръка до гърдите си, лицето му бе пребледняло от болка. Изгори се, прошепна тя. Толкова отчаяно ли искаше да я предпази? Тя се протегна за ръката му. Дай да видя. Той отстъпи назад. Ще се излекувам, докато спя, той погледна към нея. Не го прави отново. Дори да излезеш от тук, няма да идеш далеч, преди да те хвана. Не е необходимо да го казваш така, че да звучи, все едно съм ти затворник. Той отиде до хладилника и взе шепалет. Ти си под моята защита. Защо? Защо си толкова твърдо решен да ме пазиш? Той застана до мивката и плъзгаше купче лед по обгорения пръст. Шана най-накрая реши, че няма да й отговори и се запъти обратно към леглото. Ти си специална, каза тихо той. Тя спря до леглото. Специална? Шана затвори очи. Боже, този мъж караше сърцето и да я боли. Въпреки всичко тя искаше да го прегърне и да го утеши. Можеш да ме убиеш и руснаците сигурно ще ти платят. Той хвърли леда в мивката. Никога не бих могъл да те нараня. Тогава защо искаше да повярва в най-лошото за него? Той се описваше като лош. Тя седна тежко на леглото. О, Боже, така ли се виждаше? Като отвратително, зло същество. Нищо чудно, че страдаше от толкова болка и угризения. Колко дълго си? Вампир. Той се обърна към нея. Кажи го, Шана. Аз съм вампир. Очите й се замъглиха. Не искам. Не ти отива. Той я погледна тъжно. Аз също преминах през период, в който отричах какъв съм, но в крайна сметка го преодолях. Как? Той присви устни. Огладнях. Шана потрепери. Хранил си се от хора. Да. Докато не създадох синтетичната кръв. Целта на Роматех е да направи света безопасен, както за вампирите, така и за смъртните. Знаеше си. Знаеше, че той е добър човек, макар и да не можеше да го види сам. Какво друго можеш да правиш? Искам да кажа, освен да се телепортираш или да цвърчиш на сребърен поднос. Погледът му се смекчи. Сетивата ми са силно развити. Способен съм да чувам от голямо разстояние и да виждам в тъмното. Само като вдишам, мога да кажа, че кръвната ти група е положителна, ъгълчето на устата му се изви. Любимата ми. Шана трепна. В такъв случай се чувствай свободен да използваш хладилник, той се усмихна. По дяволите, изглеждаше прекалено добре за демон. Какво друго? О, да. Можеш да се движиш по-бързо от куршум. Само когато искам. По-добре е някои неща да се прави отбавно. Тя преглътна. Да не би да флиртуваше с нея? Можеш ли да се превръщаш в прилеп и да си летиш наоколо? Не. Това е старо суеверие. Не можем да си променяме формата или да летим, но можем да левитираме. Не трябва ли да се връщаш на празненството си? И при приятелите си? Той повдигна рамене и се подпря на плота. Предпочитам да стоя тук с теб. И сега въпросът убиец. Искаш ли да станеш вампир? Той се наежи. Не, разбира се. Тогава как стана? Нападнаха ли те? Подробностите не са важни, той се насочи към стола. Не искаш да ги чуваш. Тя пое дълбоко въздух. Искам. Искам да знам всичко. Той изглеждаше несигурен, докато откопчаваше сакото си. Това е дълга история. Давай, тя се поусмихна иронично. Затаила съм дъх.